да се исправиме. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име. Знаеме от опит, вярваме на думите Ти, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш тук между нас. Ти си между нас, да туеш молбите ни, благодаренията ни, да ни помилваш, да ни цариш, да ни утешиш, да ни изсърчиш, да ни изобличиш и да ни спасиш, Господи. Слава да бъде на името Ти, ние Те молиме за тия наши брати и сестри, които са цели списъци, болни от различни заболявания. Народът се оплашил от това коронавирус. Ние Те молиме преди всичко да ни опазиш от страха, защото страха от света не върши Божията воля, а страха от Бога води към спасително покаяние. И затова нека да имаме страх от Бога да не грешим, да се пазиме от греха и Ти си ни обещал, че ще ни пазиш каквото и да се случи. Молиме Ти, особено за тия тежко болни, които в момента са по болниците. Ние Те молиме да ги помилваш, да ги благословиш. Молиме Те за сестра Мария и Виктор и децата им, които са болни от коронавирус. Молиме Те за Маргарита, нашата сестра, учителката, и тя е от коронавирус. Молиме Те за брат Георги от Варна, който също е от коронавирус, той не иска да взима никакви лекарства, поставилица е в Твоите ръце и вярва, че Ти можеш да го изцериш. Ако го изцериш, изцериш, ако го вземеш, вземеш, но нека бъде според вярата му. Молиме Те за брат Явор, за съпругата и децата им, които също са с коронавирус. Молиме Те и за другия брат Явор и неговата съпруга и двете деца, които са в Пенсилвания. Молиме Те да ги цариш, да ги опазиш, да ги защитиш, сестра Васка, Господи, дъщеря и внучката, и укрепи силите на сестра Васка. Молиме Те за брат Ясен от Варна, за съпругата му, за дъщеря му, за майка му, които също са болни от коронавирус. Молиме Те за Дейвид с двойна бронхопневмония и баща му, брат на сестра Полина. Молиме Те за Тинчо и Гергана, за защита. Молиме Те за Митко, за здраве и изцеление. И помогли му да се намери другарка в живота. Молиме Те за Ели, Господи, помогни за подходяща работа, за здраве, за изцеление. Тя също да се намери другар в живота. Молиме Те за Драгомир, който е в болница, не знаеме кой е състоянието му. За Христина, която е получила инсулт, и тук имаме много още болни, за които ще се молиме. Молиме Те сега за Божидар, на сестра Гинка, който също от коронавирус. Молиме Те, Господи, за брат Стефан и неговия син Герасим, който е в кома в момента. Не знаеме причината каква е. Получил е пневмония, излезел е от комата, Господа и цари и помилва него, и той е и душевно болен. Молиме Те за Йонка, молиме Те за всеки един от нас, да ни опазиш от тая, от настинки, от заболяване, от вируси и от всякакви други вражески атаки срещу Твоя народ. Благослови нашето събрание, бъди между нас, ръководи ни. Благослови подобни събрания. Молиме Те, Господи, защити свещеници, пастири, учители, домовете им, роднините им, дъщерите им, синовете им, съпругите им, за да могат да Ти служат спокойно. Господи, благослови нашите управници, които правят големи усилия да се справят с грипната вълна. Молиме Те също така, освободи народа ни от страха, че всеко грипно заболяване, всека настинка е коронавирус. Нека тези, които наистина се останават, че са такива, да взимат бързи мерки, да се пазят, да не излизат,
помогни ни, Илия, ти си ни дал разум и мъдрост, когато времето се промени, когато е студено, да не се оставяме да изтиват краката ни, откъдето започва настинката. Молиме те, мъдрост ни дай, как да се обличаме, как да се храни. Ето православната църква започва рождественият пост. Помогни ни и нас, кой както може, да приложиме освен молитвите, също така и пост. Ето ти си ни говорил в словото си на много места, че онзи, който е благодарен на Бога, той ще се обърне и ще благодари на Бога. Амин. И ще се моли на Бога и ще принесе жертва на хвала и жертва на молитва за своите ближни. Слава да бъде на името ти, Душе Святи, ти ръководи това събрание. Пази ни, молим те за пастирите в Конгрешанската църква и семействата им, те също се оказа, че са болни. Молим те да ги изцериш съвършено. И всички тия, които предлагаме пред теб, нито един да не си превине, но всички да бъдат изцерени, възстановени, утвърдени във вярата. Благодарим ти и молим те за брат Тодор, който е настинал. Помилвай го и него и опази го от коронавирус, опази го от осложнения, милост за Сашка и Цария и нея, опази я от осложнения, молим те и за други брати и сестри и цари крака на Стра Мария, благослови ни, помилвай ни с нас и в нас, остани души на истината и ръководи ни и пази ни. Поклон на името ти. Амин. Значи, като изпоменаваш и тия нещастия, идва тя песен. Призови и стана помощ, ден на напас се веди. Призови и става в немощ, сила той ще те крепи. А? През седмицата имах едно видение за Димчо. За Димчо. Значи, средно голяма змия се е навила около врата му. Средно голяма змия. Но не го е така. Той е затворил очи, а не ми се казва да е убит и нещо. Добре, сега извинявайте за разправите, но ви моля, внимавайте и не дейте да разнасяте разни брошури, разни за коронавируса, защото не са наясно ни академици, ни професори, философстват, лъжат народа, успокояват народа и когато и ще отговарят в съдния ден, аз ви карам само това, което аз съм видял. Аз съм видял на сън. Съдят четирима пастири, които са заявили, че няма коронавирус, заразили са се и са умряли. И Господ ги съди като самоубийци. Запомнете го. Съди ги тия пастири като самоубийци. И след това се обърна към мен и ми казва съдята. А онеко, който говорят, че няма коронавирус и че няма страшно, те пък ще бъдат съдени като подбудители на самоубийци. Подбудители на самоубийци. Не може би целият свят говори, гърми, че има, вие казвате, че няма. Какво значи това? Лъжите, уния хора, които трябва да се опазят, нали, да не се пазят, за да загинат. Това означава. Ама не, Господ ще ни опази. Господ да ни, сега момента пък на Станко съпругата е болна от коронавирус и ще се молиме, аз забравих сега да я спомена, сестра Валя, нали, все знаеме, ма не дей да знаете бе, абе слушайте бе хора, абе взимайте мерки бе, абе пазете се бе, абе обличайте се бе. Сега слушайте се, Димчо да дава ток, защото призови Христа на помощ, ден на напаст и веди. Призови Христа в немощ, сила Той ще те крепи. Thank you.
трезвен даре твой разум, дай на него все желания, дай сердце и ум, и снасти ще прочетеме, после пак ще пееме, ще поговориме. Стигнахме до Коринтяните, второто послание, четвърта глава. Поради това, като имаме по милост Божия това служение, не падаме духом, но ние отвърлихме скришните срамотни дела, без да прибягваме към хитрост и без да изопачаваме Словото Божие, а като се препоръчваме всеки му на съвестта пред Бога чрез откриване истината. Ако пък е закрито нашето благовестие, то е закрито за погиващите.
На невярващите от тях Бог на тоя век е заслепил умовете, за да ги не озари светлината на благовестието за славата на Христа, който е образ на невидимия Бог. Защото не себе си проповядваме Христа Исуса Господа, колкото пък за нас ние сме ваши слуги заради Исуса. Бог, който някога заповяда да изгрее светлина от тъмнината, Той също озари сърцата ни, за да бъде светло познанието на славата Божия, проявена в лицето на Исуса Христа. Но това съкровище ние носим глинени съдове, та преизобилната сила да се отдава Богу, а не нам. Отвред сме наскърбявани, но не стеснявани. Затруднение сме, но се не отчаиваме. Гонени биваме, но не изоставяни. Поваляни биваме, но не загиваме. Винаги носим тялото си мъртвостта на Господа Исуса, да и животът Исусов да се открие в тялото ни. Защото ние живите непрестанно се предаваме на смърт заради Христа, да и животът Исусов да се открие в смъртната ни плът. Да и че смъртта действа в нас, а животът в вас. А като имаме същия дух на вярата, както е писано, повярвах и затова говорих, и ние вярваме, затова и говорим. И като знаем, че който възкреси Господа Исуса, ще възкреси и нас чрез Исуса и ще постави с вас. Защото всичко е зарад вас. Та благодата, като се преумножи, да произведе чрез мнозина още по-голяма благодарност за слава Божия. Затова ние не падаме духом, макар външният ни човек да тлее, но вътрешният от ден на ден се подновява, защото кратковременното наше леко страдание ни достава в голямо изобилие, пълна вечна слава, като имаме пред очи невидимото, а невидимото, понеже видимото е вредно, а невидимото е вечно. А, може да се. Кое е видимото? Видимото е стремеж на човека да стане известен артист, известен журналист, известен спортист, известен комунист и така нататък. Да се прослави на земята. Това е видимото. Или да е много голям богатаж, или да е много голям изобретател. Или да е много голем академик или професор, да се прослави, това е земното, но то е тленно и то ще си замине. И затова ние трябва да се стремим, да търсим невидимото. А кое е невидимото? Невидимото е нашата вяра. Защото вярата идва от слушане, вярата е жива надежда за онова, което се не вижда. Не се вижда. Виждаме ли небесното царство? Не го виждам. Но го вярваме. Виждаме ли изцелителната сила на Святия Дух? Не я виждам. Но вярваме и сме свидетели, че тя действа между нас. Има много неща, които са важни. Ние много бързо ги претупваме. Може би трябва да вземеме полука от Количев, брат Количев, той прочете 3-4 стиха и говори върху тях. А ние цели глави и ни се напълнат главите с много неща и нищо не помним и всичко забравям. И така стих по стих ще чета и ще размишляваме, ако сте съгласни с нас. Първи и втори стих. Поради това, като имаме по милост Божия, това служение не падаме духом. Но ни отвърлихме скришните сработни дела, без да прибягваме към хитрост и без да изобачаваме Словото Божие, а като се препоръчваме всеки му на съвестта пред Бога, чрез откриване на истината. По-надолу ще разберем коя и каква е тая истина.
Ние отхвърлихме скришните срамотни дела, без да прибягваме към хитрост и без да изопачаваме Словото Божие. Защото ние не изопачаваме Словото Божие както мнозина, а проповядваме искрено от Бога, пред Бога в Христа. Много трябва да внимаваме какво говорим. Малко, лекичко се изопачава писание. Съжалявам, ето, сега ми се обадиха по телефона на майки, дъщеря, голем скандал е станал заради братята и сестрите на Исус. Майката е от 50 години в Божия църква, много е духовна и тя твърди, че е възможно. И къде е, коя беше тази сестра? Тето се молихме на тоя пастира Леля моли, какво беше? И тя умира от рак и вика, не, аз съм сигурен, че... А? Тодорка. Тодорка. Нали я помни? Да, да. И тя, ама няма ли да се моли за мен? Няма да се моля, ти си еретичка, ти проповядаш ерет. Ето сега по телефона ми се обади. Моля ви се, вижте, това са хора, които са седели по 50 години в църквата. Защо искат те да бъдат така? Защото това им е интересно. Защото те не искат светоста. Те не искат чистотата и светоста. Те искат Господ така да каже и всички блудници, прелюбодеи, всичко, айде с мене в небето. Нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Не се заблуждавайте. И затова идват болести, страдания, изпитания, шамари, за да дойдем да се опомним. Защото Господ ни щади. И горко на оня човек, който Бог не го изобличава. Горко на оня човек, който не се разболява. Горко на оня човек, горко му, защото той ще се въздигне в небесата, а вие знаете, че Бог какво говори. Горделивите са гносни пред Бога и пред човеците. Ако пък е закрито нашето благовестие, то е закрито за ония, които погиват. Защото Словото на кръста е безумство за ония, които гинат. А за нас, които се спасяваме, е какво? Сила Божия. Сила Божия. Когато говорим на някой човек за кръста, за спасението, бе, не ми говори. Не ми говори. Моля ти се, не ми говори. Кой ми говореше? По телефона говорихме с някой, говорил да, от Америка. Нали, тук явно имало някаква неправда за някакъв полицай, че са го обвинили. Нали, несправедливо, нали, той е много възмутен, че са го оплели в някаква така мрежа и след това са го обвинили. И аз съм свидетел на такъв полицай от Варна, който беха го оплели. Ние се молихме и Господ така направи, че разкри тия нечестивци, които беха го оплели. Той веднага напусна полицията и Бог да го благослови. Не трябва да го казвам, не трябва и да го взима, но ми е изпратил двор на една теникия мед. За това, че ние сме се молили и аз я раздадах тази теникия на хората по един бургал. За това, че Бог го е защитил, защото тия, които са били срещу него, са били големи вълци. Но кой е по-голям? И сега той е полицай, той е брат му казва, абе моли се на Бога, Бог ще разпръсне, ще се открият истина. Абе, ти чуваш си с какво говориш, бе. В Америка има Бог, ама България няма, вижте. България нямало Бог. И хората не знаят. Защо няма? Ами защото княза на този свят и ви заслепил очите. И те не могат да видят, не могат да знаят. И затова, моля ви се, молете се, гледах едно предаване. Наистина, дявола има агенти във всеко събрание. И тук им. За съжаление, има хора, които си мислят, че са Божии служители, че са водени от някакъв дух или от Святия Дух, или от учител, или от гуру, или от някой светия. Нали? Знаете, че Православната църква има ясновидци, които казва, говори ми, свети Иван Богослов, говори ми, води ме, свети Иван Кръстител. А ги водат разни лъжливи духове. Лъжливи духове, които вкарват в църквите баркоти, вкарват църквите смут, вкарват църквите анархия.
И те си мислят горките, нали, че и затова един такъв човек, нали, по на Благовест Белев, беше предаването, един такъв човек, който е бил в църквата и който го е ръководил дух, който се е представил, че е Святия Дух, а след това директно му е казал, че е Исус Христос. И го е вкарал и му е казал, отиде в църквата и говори това. И говори онова. И той отива и говори и се препира и така нататък. И, нали, явно някакъв медиум му е казал тая работа. Но майчицата негова се е молила, не чух, 12 ли или 13 години. И тогава Господ му показва, че това не е Исус Христос. Че това не е Божия Дух. Че това не е Святия Дух, защото Святия Дух не може да каже една йота противна на Христовото Евангелие. Запомнете го това. Ама преводачите, ама това, ама не може да се говори нищо противно на думите на Исус Христос. И този човек се е покаял. И той говори и казва, по църквите е пълно с лъжепророци. Пълно! Чуйте ме, имаше една пророчица в Божия църква. Как се казваше? Грозда. Помните ли? Да. Тая пророчица, аз познавам мъжа й, нали? Тя му е втора жена. Брат Петър от Марчаев. Срещам го в НДК-то и го питам. Брат Петре, какво прави твоята пророчица? А той каза, брат Петре, лъже, лъже и лъже. Чувате, нейният мъж говори за тая пророчица. И тя като ме виде, явно духа в нея е настроен срещу мен. Тебе ли? Те Бог жестоко ще те накаже. Викам, защо ще ме накаже, Менгус? Ами защото си писал там някаква книга. И аз се прибирам, минава богослужението, обажда се сестра Марта. Брат Петре, много те моля да простиш на сестра Грозда. Какво да й проста? Защото тя те е заплашила, че Бог ще накаже, че ще те накаже, а е излагала. А е излагала! И е паднала и се е чупила крака. Прости. Чувате ли ме какви пророци има? И не вярвайте на тия пророци, които Енчо Тодоров пише сега. Какво да правим с тия брошури на Енчо Тодоров? Един пророк е казал, че Тръмп ще бъде президент и ще спечели изборите. Е, той спечели ли? Е, какъв е този пророк? Ами лъже пророк е! Ми лъже пророк! И не ги разнасяйте сега тия брошури. Вътре пише, че Тръмп ще бъде президент на Съединените щати. Ми не ги разнасяйте, моля ви се. Ставате съучастници в действието на лъже пророка. В момента в света действа не духа на Антихриста. Духа на Антихриста беше революцията, комунизъм. В момента действа духа на лъже пророка. Лъже пророка пръска разни лъжи по църквите и в целия свят. Не ги вярвайте. Вярвайте си на Божието Слово. Вярвайте на това Слово, което ние четеме сега тук. И го вярвайте сега, вчера той брат от Америка казва, обичам да ти слушам, защото ти цитираш точно Словото Божие, не го изопачаваш, не го усухваш по килифарски, а говориш директно. Еми директно, така Исус говори директно, така говори Бог директно. Мили, скъпи сестрички, не се притеснявайте, нали, не се притеснявайте, какво ли се притеснявайте? Аз ви казвам, притеснявайте се, кайте се. Не дейте ги разнасят тия фалшиви учители. Какво да правим с тия брошури сега? Марата ми се вади, най-чо вика, брошурите къде да ти ги докараме? Не ми ги докарвайте. Внимавайте с тия пророчества. Нека ме чуе, не знам дали ми слуша брат Енчо, бехме големи приятели на времето, когато той беше още ергери, момче. Познаваме се, виждали сме, ходил съм там. Но не може да се пускат лъже пророци така и да пишем и те говорят и така каза Господ, когато не е казал.
И така на невярващите, Богът на този свят е застъпил умовете, за да не ги озари светлината на благовестието за слава на Христа, който е образ на невидимия Бог. Къде има образи? Къде има образи? Еми ето има. Къде пише Библията, че има образи? Къде пише? Ето тук пише. Исус Христос е какво? Образ! Образ на невидимия Бог. Нали си спомняте, че Филип му каза: Господи, покажи ни отца и доволно ли? Покажи ни отца. А Господ му отговори: толкова си време съм с вас, не си ли ме видял, Филипе? Който е видял мене, видял и отца. И как ти казваш, покажи ни отца? Не вярваш ли, че аз съм в отца и отец е в мене? Думите, които аз ви говоря, от себе си не ги говоря, а отец, който пребъдва в мене, той върши делата. Той, Твореца на Вселената, върши делата. И как казва апостол Павел? Да се всели Христос във вас. Да се всели Христос във вас. И както Христос е в Отца, така вие да бъдете в Христа. Как? По какъв начин ще бъдем в Христа? Когато мислиме за Неговото Слово, когато говориме Неговото Слово, а не мислиме какво е станало в света, как ще станеме президенти, как ще станеме велики учители, велики апостоли, как ще станеме велики артисти, велики музиканти, велики учени, велики, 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 велики черепчета, до там, велики. Когато не мислиме за това, а мислиме за това, което е горе. Което е горе. Когато мислиме и говориме това, което Исус говори, това, което Библията говори, а как ще мислиме, ако не четем? А как ще мислиме, ако не четеме Божието Слово? Всеки за себе си да каже пред седмицата колко прочете от Божието Слово. За себе си да си направи сметка. И как се ги помниме тия негови думи? И кой върши делата? Ами върши ги Бог. Върши ги Бог. И ако Божия Дух е в нас, Той ще върши и делата. И Той ще върши дела. И там е тайната, че ние трябва да приемеме Божия Дух, да бъде в нас чрез Божието Слово, чрез Исус. И тогава няма никакви проблеми. Но обърнете внимание, защото не себе си проповядваме, а Христа Исуса Господа. Колкото пък за нас, ние сме ваши слуги заради Исуса, защото не намерих за добро да зная нещо друго, освен Исуса Христа и то Исуса Христа разпнат. Какво е прочее Павел? Какво е Аполос? Не са ли те служители, чрез които вие повярвахте? И то според колкото всеки му от тях Господ е дал. Аз насадих, Аполос полива. Ала Бог направи да расте. Тъй, че нито който сади нещо, нито който полива, а всичко е Бог, който прави да расте. И така, какво е прочее Бранхам? Какво е Озбор? Какво е Бенихим? Какво е? Какво е? Къде сте се засилили? Какво означава, когато ние ги величаваме до небесата? Означава, че сме плътски християни и Христос отива на заден план. Какво е баптизама? Какво е 50-тото движение? Какво е конгрешанското движение? Какво е православието? Какво е католицизма? Какво е евангелизма? Какво е? Какво е? Без Исус, какво е? Без Исус, без Господ Исус. Бог, който някога заповяда да изгрее светлина от тъмнината, Той същият озари сърцата ни, за да бъде светло познанието на славата Божия, проявено в лицето на Исуса Христа. Какво каза Господ? И Дух Божий се носеше над водата и беше тъмнина, и Бог каза да бъде светлина. И какво стана? И стана светлина. И настана светлина.
И когато в нашите души е мрак и тъмнина, откъде трябва да дойде светлината? От Бога. От Бог. Господ да каже, да бъде светлина в душата на този човек. Да бъде светлина в душата на Христин, защото там е тъмнина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. И така Бог направи да бъде светлина в християните. И той какво направи? Избра християните. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят. Или свет. Люде придобити, за да възвестите съвършенството на Онова, който ви е призвал от тъмнина в чудната своя светлина. Това е задачата на християни. Да кажем, хора, аз бех крадец, разбойник, лъжец, правех това, онова. Сега Господ ме озари със светлината си. И дойдете при Господ Исус Христос и ще настане мир в душите ви. Ще настане радост, ще настане мир. Но ние, които сме това царствено свещенство, носиме това съкровище в глинени съдове, та преизобилната сила да се отдава Богу, а не нам. Ние винаги трябва да помним, че сме глинени съдове и да не се перчиме пред Бога. И апостолът продължава, и словото ви, и проповедта ми бяха не в убедителни думи на човешка мъдрост, а в проява на дух и сила. Та вярата наша, ваша, да се утвърждава не на човешка мъдрост, а на силата Божия. На силата Божия, и сега чувам, пастири, как нема в България един брат, който да има дарба да изцерява рак. Абе, пастирю, рака го изцерява Бог, рака го изцерява Святия Дух, рака го изцерява Исус, бе човече. Как ще изцеряваш рак ти, човек? Пастир ли си, владика ли си, къв ще да си? Как ще изцериш рака? Когато рака е демон. Как ще го изцериш? Как няма? Еми няма. Няма и да има човеци да изцеряват рака. Но има Бог, който изцерява. И като се молим, ние сме свидетели. Такава увереност Бога имаме чрез Христа. Но не за това, че сме способни да помислим нещо от себе си, като от нас си. Напротив, способността ни иде от Бога. Той ни е дал способност да бъдем служители на Новия Завет, но не на буквата, а на Духа, защото буквата убива, а Духът животвори. И апостола продължава в 8-9 стих. Отвред сме наскърбявани, но не отеснявани. Затруднение сме, но се не отчаиваме. Гонени биваме, но и не изоставени. Повалени биваме, но не загиваме. Ей, братя на просперитета, вие такива ли сте? Такива ли сте, гонени, падащи? Цар Давид се провиква, нали, с мои думи ви говоря там, в кой псалом беше. Нечестивия скърца с зъби срещу праведника и чака праведника да падне. Но макар праведника и да се клати, не пада. Защото Господ го държи. Праведника се клати да падне, нечестива чака да падне, ама той не пада, защото Господ го държи. Ето бях млад, вече остарях. И аз съм същия, вече остарях. И не видях изоставен праведник, нито потомството му да проси хляб. Не видях изоставен праведник. Господ е справедлив. Господ е справедлив да му мислят нечестивите. И продължава апостол Павел. Винаги носим в тялото си
мъртвостта на Господа Исуса, тъй животът Исусов да се открие в тялото ни. Проче никой да ми не досажда, защото аз нося на тялото си раните на Господа Исуса Христа. Как ми се вижда тия думи в сравнение с днешното проповядване на просперитета, че християните не трябва да боледуват, че не трябва да имат рани, че не трябва да бъдат притеснявани, да не биват притеснявани. Нали? Как ми се вижда? Защото ние живите непрестанно се предаваме на смърт заради Исуса. Тъй животът Исусов да се открие в смъртната ни плът. Тъй, че смъртта действа в нас, а животът във вас. Святия Дух свидетелства на нашия дух, че ние сме чеда Божи. Ако пък сме чеда, ние сме и наследници. Наследници Божи. Аз са наследници на Христа. И то само, запомнете го, само ако с Него страдаме, за да се с Него и прослави. Ако не сте страдали за Христа, ако не са ви обидели заради Христа, ако не са ви се присмели заради Христа, значи нищо не сте страдали. И така, как тия днешни новобогослови казват, християните не бива да страдат, християните не трябва да са сиромаси, християните не трябва да са болни, не трябва, а вижте тук какво пише. Само ако с Него страдат, тогава сме Негови. А като имаме същия дух на вярата, както е писано, поварах и за това говорих, и ние вярваме и за това говорим. И аз вярвам Бога и за това говорим. За това говоря. И аз вярвам на тия думи, които Господ ми говори преди 50-60 години. Излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Иска ли Бог този народ да се спаси? Или той си избрал едно стадо, малко, от 50-ти философи, или от православни митрополити и другите, нали, да загиват. Иска ли Господ да се спаси този народ? Ами иска. А как да се спаси? Еми като намери истината, като повярва. А как да повярва? Като нема проповедник. А как да проповядват? Като не са призовани. Не са призовани. А ако са призвани, бягат и не искат да говорят истината, а искат да замазват истината. И затова пророка казва, съдя съди за подкуп, пророка пророкува лъжи, а свещеника замазва греховете с кал. И ето, наближава времето за изпълнение на предупрежденията от неговите стражари. Стражарите са пророци. Наближава, защото народа не се кае. Защо не се кае? Защото пророците пророкуват лъжи. Тръмп ще бъде новия президент на Америка. И това се пръска и цяла България. И като не е Тръмп, тогава какво да прави? И този човек трябва да застане, да издене и да каже, аз съм лъже пророк, а ние му ръкопляскаме. И му разнасаме брошурите. И му разнасаме брошурите. Повярвах и затова горих. Силно съм съкрушен. Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мене? След като повярвах, съм съкрушен, защото разбрах какво представлявам. А след това Господ изпълни много благодеяния към мен. И какво да направя, пита цар Давид. Чашата на спасението ще приема и името Господно ще призова. Това иска Господ. Приеми спасение. Приеми Исус. Приеми кръвта му. Приеми кръста. И призови Господ. Помилвай ме Господ. Не е нещо много трудно. И името Господне ще призова. И като знаеме, че който възкреси Господа Исуса, ще възкреси и нас чрез Исуса и ще постави с вас.
защото всичко е заради вас. Та благодата, като се преумножи, да произведе чрез мнозина още по-голяма благодарност за слава Божия. Бог и Господ възкреси, и вас ще възкреси, и нас ще възкреси със силата си. Вярвате ли? Да. Амин. Втори Бог, който възкреси Исус, и мен ще и вас ще възкреси. Вярвайте го това. Това е истината, това е вярата. Гледайте бъдещето. Гледайте нагорното, не се занимавайте с земните интриги и разправи. И да очаквате от небесата Неговия Син, когато Той възкреси от мъртвите Исуса, който ни избави, избавя от идещия гняв. А ако не вярваме в Исуса, няма кой да ни помогне. Божия гняв се разпалва. Божия гняв се разпалва. И продължаваме натам. Защото ние не падаме духа, макар външният ни човек да тле, но вътрешният от ден на ден се подновява. Дали така е при нас? Дали когато физиката отслабва, дали когато имаме проблеми, вътрешният човек се обновява? Така трябва да бъде. Искате ли да не угаждате на плътта? Живейте по дух. Живейте по дух. Как да живеем по дух? Търсете общение с християни. Четете Библията. Стойте по-дълго време на молитва. Стойте по-дълго време на молитва. Няма молитвен дух. Колко време се молиш? 5 минути. Ми няма да имаш молитва. Защо си един час на молитва? Ама болят ме колената. Добре. Той прав. Болят ме краката. Господ ще ти изцери краката. Бог ще ти изцери колената. Повярвай. Стой малко повече, няма да загинеш, даже е полезно. И така, вътрешният човек как да се подновява? Апостол Петър пише към жените, как да подновяват скришния човек, като се черват, като плетат коси, като се кичат совици, така ли да подновява? С злато или се обличат с разни модерни премени. Ами виждаме ги пастирките, цели цели подкови, тук е толкова големи. И така се подновяват. И се начервили устата, изписали си веждите и се подновяват хората. Подновяват се. Вашето украшение да не бъде външно. Външно. Сиреч, плетене на коси, кичене с злато или обличане на модерни премени. А вътрешно, скрития човек на сърцето в нетленната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бог. Това е драгоценно пред Бог. Другото клатене на вола не е драгоценно. Не е това, дето го виждате. Защото кратковременното наше леко страдание ни достава и големо изобилие, пълна вечна слава. Нашето кратковременно страдание. Как така казват нашите братя, че християните не трябва да страдат? А тук казват, че трябва. Ама някой да не се излъже, че ако страда заради кражба, заради лъжа и заради нещо, ще получи слава от Бога. Нашето леко страдание ни достава в голямо изобилие пълна вечна слава. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в... Как ще се яви? Не знам, само вярвам, че на око не е видяло, ухо не е чуло и ум на човека не е дохождал това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Какво е? Не го знам. Но това е вечна слава. Като имаме пред очи невидимото, а невидимото, понеже видимото е временно, а невидимото вечно, а вярата е жива представа за онова, за което се надяваме.
и разкриване на онова, що се не вижда. И затова ние ходиме не с виждане, а с вяра. И затова християните трябва да ходиме не с виждане, а с вяра. Ако искаме Господ да бъде с нас. И така ще продължиме, ако сме живи и здрави следващия път, с пета глава от Коринтяните. Моля ви се, четете я, в нея има много важни за нас християните неща, за да не ни заблуждават лъжеучители, лъжепастири. Не се притеснявайте, вие трябва да бъдете богати, да бъдете проспериращи, да бъдете красиви, да бъдете облечени в златни одежди, модерни дрехи и така нататък. И защо? Е така. Ами защото наблезна модата главно от Запад. Аз ви казвам, преди 50-60 години, когато отидахме в някой дом да се помолиме, там не се говореше нито за коронавирус, нито се говори за други неща, нито се говори за велики работи. Там се говореше, прочитахме един стих от писанието и говорихме върху Божието Слово. Но, когато се замолихме и почваме да се молиме, отначало един след друг, един след друг, и изведнъж идваше Святия Дух и ни изпълваше с голямо помазание, присъствие и сила. И тогава хвърчехме. Ето аз се чуда, как съм стоял тук, това събрание. От 2 часа до 12:30. От 2 часа до 12:30 съм бил прав. 56-60 души един след друг се моли. Полагаме ръце, количеви и помазва. Аз се моля. Как? Откъде толкова си? Откъде е дошла? Ами идваше отгоре. И когато майор Николов ме разпитва, аз му разказвам това. Ма как може да издържате толкова? Ма как е възможно, бе? Ма как 56 души? Викам миналата, събота беха 56 души от цяла България. От Габрово, от Варна, от Силистра, от не знам къде идва тук и се моля. Как съм издържал? И когато се замолиме, но ние не се молеше един човек, бе хора. Ние сме станали сега и така, не е само при нас. Защо е така? В домовете. 5 души сме събрали на молитва и 5-те се молят един след друг. И 5-тимата се молят. Ели, молиме се на език. Сега е модерно никой да не се моли на език по църквите, защото няма тълковател. Е добре, как ще стане тълковател, дойде тълковател, ако никой не се моли на език? Дерек Принс, благодаря на брат Христо ми, изпрати негово там свидетелство. Той е дълго години говорил на език, но един път, както е говорил на език, изведнъж сам започна да му идва на много поетичен английски език тълкование. И вика, аз го изговарям. Еми, кога ще дойде това тълкование? И когато много, много, много си се молил на език. А ние не знаем какво става по време на тая молитва на език. И затова аз ви казвам, али, понеже има някой като чуе, че някой се моли, няма да се моли, няма толкова. Молете си се тихичко и на език, молете се както искате, но се молете. Моля ви се, молете се. Молете се, защото Господ иска да пребъдваме в молитва. И никого не осъждайте, и не се перчете, че сте по-важни от православните, от католиците, от тивания, защото не знаете какви хора има там. Не знаете какви хора има във всички деноминации. И има страдания сега, слава на Бога, че се даде на Бога така възможност да чуеме за тия узници по 30 години в затвора, по 20 години каторга. Наши брати и сестри и са устояли до край. Там от Дечко Силин описва един руснак, дето двамата следователи му казват: ти проповядваш, че Исус е казал, може да изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди.
Сега ще ти донесем една отрова, да пинеш от нея, да видим дали няма да ти навреди. И дават от отровата на едно куче, полицейско, и кучето умира. И тогава му казват: още ли вярваш, че отровата няма да те умори? Още вярвам. Дават му от отровата, изпива я, чакат да умре, ама той не умира. Чакат да умре, ама той не умира. И аз, ако ме слуша майор Николов, трябва да го питам: Николов, нали знаеш, че отдавна трябваше да съм умрел? На Владимиров: Чани, нали знаеш, че отдавна трябваше да съм умрел? Защо не умирам? А той казал на младежите от Конгрешанската църква: това Петър Велев е магиосник. Абе, такива номера му правят и се оцелявай. Той трябва да е магиосник. Е, тук ми казаха младежите, когато беха ги арестували. Това Петър Велев е магиосник. Те не могат да си обяснят по друг начин какъв магиосник. Това е, което става с мен, което казва цар Давид: нечестивите чакат да падне, ама той не пада. А защо не пада? Защото Господ го държи. И Господ го подкрепя. И макар че ме клеветят, и макар че ме хулят, и макар че ми правят магии, магиите не върват. Защо? Защото Господ ме държи. И макар че Криси ме хули и тази Иванка на брат Ради, и тя ме кълне, и много други ме кълнат, аз не се притеснявам. Защо се притеснявам? Защо? Защото съм чул от Твореца и Господаря на Вселената: обикнах те и ще ти помагам. Достатъчно ми. Много, много работи повече не ми трябват от това. Твореца и Господаря на Вселената да ме обича и да ми помага. Ама, брати и сестри, трябва да ви кажа, че Той и вас ви обича, и на вас ви помага. Запомнете го това. Той го е казал на мене, за да ви го кажа на вас. И на Криси, че Бог я обича и иска да ви помогне. Ами, добре, има ли нещо въпроси към прочетеното слово? Може да задавате, да питате, защото не после да коментираме: не, ама това не е така, това не е иначе. Сега казвайте тук, какво сте недоволни? Имате ли въпроси, брат Христо? Мисля, че защото живота е, защото смъртта е в нас, за живота е в вас, кой стих беше той? Какво е въвреки? Същата глава. Просто ми се спори, че не внимавах и кой не го чух, какво каза за него. Защото ние живите непрестанно се предаваме на смърт заради Христа, тъй животът Исусов да се открие в смъртната ни плът, тъй че смъртта действа в нас, а животът в вас. Кои са нас, кои са вас? Кое? Кои са нас, кои са вас? Нас са тези, които проповядват Словото. Те трябва да се смиряват. Ако иска Божието Слово да действа, навират ли глави, действието спира. Защо? Защото Бог се противи на горделивите. Тие, които благовестват, трябва да се смиряват и да чакат да ги хулят, да очакват да им се присмиват, да очакват да ги подгонят. Това да чакат. А за да може живота да действа върху ония, на които са благовествали и на които са проповядвали. Така действа Бог. Така действа. Защото обърнете внимание какво ставаше с апостол Павел и Сила, когато ставаха някои чудеса. След извършването на чудо, хващаха апостолите, им пърляха един бой и ги свърляха от града. Кой го правиш? И Сатана. Сатана го прави. След изцелението на Мария Аршинкова от
епилепсия. Срещу мен настръхнаха баща й, роднините, Вуйчо й. Отидаха при баща ми и започнаха да ме клеветат. Ванга е казала, че тя ще оздравее, когато започне да води полов живот. И синът ти я е завел при някакви евангелисти и там са мърсували с нея и тя оздравяла. И тя оздравяла. И баща ми, абе ти какво си правил бе? А викам, татко, ти не познаваш ни сина ти бе. Ти вярваш ли, че това е истина? Абе тия мошеници. И идва една от... И тя ходеше долу на зъбчето. Тая дето е плещала тия работа. Идва дома у нас, баща ми отвори брата ти и казва, вън, сатана, вън от къщата ви. Ма чакай да ти кажа, какво ще ми кажеш? Какво ще ми кажеш? И какво става след изцелението на Цветанка от Герман? Рак с разсейки по вътрешните органи. Лекарите са казали на мъжа и на роднините, че остават 2-3 дни. Тя умира. Не може да стане от леглото. Труп. Отиваме, молиме се, помазваме аз и тя казва, искам да стана. И когато стана, майка се опули срещу мен и вика, но тя не може да стане. И сега може. След една седмица си събраха целият род там, роднините, а всички беха по обло комунисти. Как отсече? Ти от силното желание да оздравееш, си изпаднала в екстаз и си оздравяла. Вие вервате ли ви това? Не. Глупост. Сеце, искам пред Бога сега Господ е тук пред тия атеисти и антихристи. Да кажеш истина. Те си ти братовчеди, знам. Каква е истината? Тя се наведе и каза. Аз знам, че мене Бог ме изцери. Друг не можеше да ме изцери. Бог ме изцери. Кой? За който говорим? Аз не изцери. Мога ли аз да изцеря от рак? Бог е изцери. Дигная и пропъди този демон на рак. Веднага след изцерението ме викат първо районно управление. Абе ти ли си новия пророк бе? Абе ти за къв си имаш бе? Абе на тебе кой ти е дала право да лекуваш болни бе? Абе ти да не си владика бе? Кой ти даде право да миросваш бе? Веднага са докладвали другарите пастири. Бог да ги благослови. Кой ти даде право? И аз казвам, Бог ми даде право. Тия дето имаха право. Нали я миросваха? Нали се молиха? Защо не стана? Защо не стана? Бог ми даде право. Ще видиш ти, 7 години затвор. Немаш право да изцеляваш болни. Дори да си завършил медицинско образование и да имаш диплома. Къде ще да си завършил по света медицина? Ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болни. Слава на Бога! Че не съм изцелил човек от Хрема. Как така? Еми е така. А кой ги изцелява? Е, тук пише кой. Бог! Бог ги изцелява, бе, хора. Нали, някой от вас помнат долу, на Сточна гара дойде една жена и да стана там. Ходих при Илия Виламов, той се моли и нищо. И дойдох при тебе, и ти се моли и нищо. И аз викам и сега, Илия Миланов и аз ти сме виновни, че ти си болен. Е да, ама нема резултат. Еми нема и да има. Е как така нема да има? Еми нема да има, защото ти вярваш, че Илия Миланов изцерява болен. Това е лъжа. Ти вярваш, че Петър Велев изцерява болен. Втора лъжа. Ти вярваш, че Пламен Петров изцерява болен. Трета лъжа. Кой изцерява? Бог! Бог бе хора, ето тук пише. Бог изцерява. Исус казва на Филип, Бог върши делата. Амин. Това е истината. Бог върши делата. Ама не, брат Петре, ти ако се помолиш, аз ще се помоля, ама аз няма да ти изцеря. Аз не мога да ти изцеря. Господ ще ти изцеря.
Господ ще ти изцели. И така ние се смиряваме, а Господ върши дела. Има ли други въпроси? Ако няма, да преминем към втората част. Ти се молиме, но преди това да изпеме една песен. Ако нямате нищо против. Се милостиви, Отче наш, който на небеса заспи, послушай, молим наши глас, да се свети името Ти. Послушай, молим наши глас, да се свети името Ти. Да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както е горе на небе, тъй и по всичката земя. Както е горе на небе, тъй по всичката земя. Хляба насъщен дай нам днес, прости ни нашите грехове, както прощаваме без нас, и ни на нашите врагове, както прощаваме без нас, и ни на нашите врагове. Нас в изкушение не веди, нито в беда губител нас, но избави, освободи нас от лукави сатана. Ноги избави, освободи нас от лукави сатана. За что Твое царство то нас всички Ти си цареди. Може да седнете, добре е да има свидетелство. Всеки може да стане и да свидетелства. Защо вярва Бог? Нещо какво се е случило? За да може да минем, да мислиме за горното. А ние почваме да мислиме за землото. За болката ни, за изцелението ни, за докторите ни, за това, за това. Нека да мислим и за небеството. Какво Господ е направил в живота? Има ли някой, който да стане и да каже? Искам да кажа какво направи Господ в моя живот. Аз ще стана и ставам вече да ви кажа
какво Господ върши, да, понеже ми нямаше дълго време, бях на провинцията и когато след време, един момент бях преди това, преди да се отида в провинцията, бях в Швейцария, за там да помагам, да ли познати за децата. И сина ми извика там, оттам и аз се върнах, но създадох там малко напрежение, че нямаше кой, че трябваше да изчакам 20 дена, не изчаках, понеже се мисля, че съм много отговорна. И след време, нали, да гледам света на провинцията, и след време, един момент, седя си аз къщи и почвам да си говоря, Господи, това аз ли се върнах сама или че ме върна? Да не се правя на много голям Господ тук, че ли ме върна Господи или аз се върнах? Господи, аз ли се правя на много добра, на много такава, не почвам да се осъждам. Ама цяла седмица е така се въртях в кръг, че тия мисли, тия думи си говоря на глас, като съм сама в къщи. Цяла седмица, в един момент вече явно на Господ ме е пъснало и вътре духа ми запя. Алилуя ти викни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад и настрани. Цяла седмица, аз пеех тази песен, дори да говори с хората, аз не пеех, това вътре духа ми пееше. И в същото време Бог ми обясняваше, хвали ме и си носи кръста, аз те доведох, не аз те заведах. По толкова места в Швейцария без една стотинка. А не аз ли ти отворих отробата и ти дадох деца, не аз ли това и почна Господ да ми говори. И аз просто казвам, Господи, ти си прав, Господи, ти си такъв, ти си добър, ти, Господи, ще ти нося кръст. Цяла седмица това ми пее и така Бог ме изве. Та Бог е верен понякога и сега подминавам през една друга пустиня, през която знам, че Бог ще ме изведе. Но не е лесно да минаваш през пустинята, но когато помня, че Бог е с мен, това ми дава, това ми насърчава. Така да ви кажа, че всеки трябва да мине през своята пустиня и да се държи за Господа, защото няма друга за къде да се държим. Те вика, брата, може да се люшкаме, може да ни бутат, може да ни плюват, може да ни гонят. Да, дали да ви спомена, дали да ви споделя. Че в един момент аз станах излишна в дома си и трябваше да се прибира тук. И се прибрах и казах, Господи, че ще ми кажеш кога да се върна обратно, там ли, тук ли. Всъщност знам, че моето място на небето при тебе. Но дай ми благодат да мога да премина през това нещо, през което минавам. Не е лесно, но знам, че ще изляза като повече отповедител от тази ситуация. И другото, което се моля се Бог да даде покаяние на хората, които са против мене. И аз знам защо са против мене, защото просто духа усеща тези духове, които са в насрещния човек, как атакуват, не мене. И всъщност аз в първи момент така малко се засегнах, нали? Ние сме си човеци несъвършени. И после като се усети и казвам, о, дяволе, ти мене атакуваш Господа, който живее в мене и този човек там, дете, той пък си има, като го знам какъв е, той е бил отхвърлен от родителите си, защото усиновено, нали, на момичето. И там мисля си аз, нали, и казвам, Господи, ако аз греша, моля да ми изобличаваш, да ми покажеш истината, защото искам само ти, Светия Дух, който си тук на земята, ти да ми говориш, ти да ме водиш, ти да ме насочваш, ти всичко. Просто, а преди това да чуя за себе си, четох, този стих ми попадна и той твърди лицето си като крема. Точно тези думи Божии, така ме някакси една качели ме стегнаха. Точно да се твърдяваш, заставаш като силно се стискаш зъбите, твърдява си лицето и не отговорих нищо, нищо не казах, нищо не се отворих устата и си дойдах насам, когато му дойде времето. Но сега се моля и казвам, Господи, моля те, дай ми благодат да разбера какво да правя и да изчакам. Мисля, че трябва да изчакам. Вие мислете върху това моето, защото пък си и заради вас си мислете и заради моето си мислете. Как трябва да постъпя аз, като мисля, че трябва да остана още тук, да се моля, Бог да ми открива и когато в един момент да се върна вкъщи, просто с любов да се върна и през това време вярвам, че Бог ще обърне сърцето на тие, които ме атакуват и да се покаят
И пък дори и каквото и да е друго, просто Бог да е в контрол на всяка една ситуация в нашия живот и вярваме, че Господ е в контрол. Просто трябва да се предадим Божите ръце. Трябва да умрем, да умрем за себе си. Той се отнася за всеки един. Да умрем за себе си и да се оставя Бог да ни води наистина, защото ближе в крайно последно време го усещаме. Усещаме всички. И да не си играем на християнство, защото наистина може да се окаже там, дето. Наистина Бог ни е спасил, нали? Обаче... Амин. Това е. Така. Жив Господ. Къде Панчо? Искам да свидетелствам няколко случаи в живота ми, които Бог ме е запазил. Първият случай е като съвсем малко дете, аз не го помня. При хранене се задавям и започвам да посинявам. И ако баща ми не е бил до мене да ме обърне и да ме изтръска, е можело да умра. Вторият случай е когато началото на 70-те години, като буйна глава, тръгнах да пресичам една улица без да погледна, удари ме една кола, завъртя ме, обаче нищо ми нямаше общо дето. Третия случай е когато не ме приеха първата година като студент медицина и аз започнах да работя като санитар в Пирогов. И там имаше един брат в аптеката, брат Петър го знае, брат Найден, който ми свидетелства и аз повярвах в Бога. И четвъртия случай, когато бях втори курс студент, ми се възпали апандисита и ме приеха по спешност в Пирогов и ме оперираха още през нощта. Обаче осложнение ли беше, какво беше, не знам. Усещах, че си заминавам. Обаче въпреки това се молих и Бог ме изцерил. Напълно на втората седмица дигах 18 кг колело на 4-5 етаж. Скачах, тичах, карах колело. Благодаря на Бога. Мога да разправям за още много изцерения, за много, още много други неща, но най-важното е това, че повярвах в Бога. Но тази основа е основа на това, че моите прадеди са били дълбоко вярващи в Бога. Едно поколение е прескочило това поколение на майка ми и на баща ми, което е живяло при социализма. Обаче ето Бог направи така, че аз да повярвам и да благодаря сърдечно на Бога, защото Бог направи чудеса в живота ми такива, за които въобще не съм си мислил и не си въобразявал. Свидетелствах го преди съвсем кратко време, че казвам, говориме си с моята шефка и казвам, шефке, имам нужда от тези коси. Тя вика веднага, да, разбира се. И казвам, Бог да те благослови и тя ми казва и тебе да те благослови. Никога не съм си въобразявал, че на шефа ми ще говоря за Бога и ще го благославям и той ще ме благослави. Благодаря на Бога. Ами... Има промяна. Манкан да има подмяна, има и промяна. Да. Когато брат Панчо излезе да говори, в мен се вложи да го прославя за един случай, когато Бог 100% изяви любовта си към мене и запази живота ми. И мен напълно ме запази. Случай беше следния. Бях ученичка в гимназията. Пътувахме с тъснолинейка за Рилския манастир. И там ЖП властите решили да разкомпозират на една гара на Рилския манастир влака, защото бил много натоварен. И с хората слязохме. Ние обаче не сме разбрали за това нещо и с една моя съученичка, докато се разхождахме, защото имаше време до тръгването на влака, отведнъж, като видяхме, че влака тръгва, не знаехме, че е разделен на две, се затичахме.
успяхме да минем пред локомотива, влака в началото се движи бавно, и когато се изравнихме с движещия влак, просто трябваше в движение да се качим на платформите. Тая цесновинейка беше с вагони, които бяха открити входовете. И когато моята съученичка се хвърли, влака бавно се движеше, нали, все още, аз веднага след нея се хвърлих. И това ми беше грешката, защото влака макар и бавно, но се движи. И аз увиснах между двете платформи. И в първия момент никой нищо не правеше за мене, защото се бях хванала здраво за едно желязо. И докато мъдруваха как да ме спасяват да мина в ляво на единия вагон или вясно на другия вагон, това желязо се завъртя и аз паднах. При падането аз се смъкнах така с ръката надолу върху колелото на вагона, т.е. първото колело на следващия вагон, защото когато аз падах надолу, два влака се движи и не падам между двете платформи, а падам върху първото колело на следващия вагон. Когато ръката ми мина така върху колелото и аз се прострях с лице върху релсата, аз видях, после ми обясниха, че това било образа на Иван Рилски. Ние пътувахме за Рилския манастир, на екскурзия бяхме. Цялата гара пламна, всичко пищи, народ не са се качили на влака. И виждат, че аз съм легнала върху релсата. А задното колело на вагона след малко ще дойде на мястото на първото колело на вагона. И аз съм вече там. И Бог ми вложи нещо чудесно. Както бях легнала по корем върху релсата, отведнъж събрах крака и ръце и се обърнах наляво и легнах между релсата и перона. Тогава се зададе колелото, цялата гара реве, някакъв мъж от вечерни новини беше, легна на тротуара и ме хвана така и ми каза: не мърдай! Аз изобщо не осъзнавах каква е ситуацията фактически, иначе може би щях да се изплаша. Мина колелото, аз съм между релсата и бордюра. Минах още колела, защото влака не можеше да се спре веднага. И брати и сестри, когато ставах напълно невредима, права, цялата гара отново изпищя от радост, че съм непокътната. Много давна беше това, през ученическите ми години бях в гимназията и го бях забравила, но ние наистина трябва да славим Бога и всеки има с какво да слави Бога. Обаче в мен не дойде нищо от тия 50 години, откакто съм във вярата. Нищо не дойде, но когато брат Панчо стана и започна да говори, аз реших, че трябва да прославя Бога за този случай. Тогава бях още ученичка, още не бях станала Божие дете, но Бог и има план за всички човеци, обича всичките човеци и слава на Бога, че ми даде възможност сега да прославя Неговото име. Сатана е знал, че ще повярваш. Искал е да направи така да те ликвидира. Но чакал е Сатана да паднеш, да загинеш, ама ти не си загинал, защото Господ те е клонал. Съгласни ли сте да имаме такива свидетели? Да. А те ни насърчават бе хора. Да. Да не се занимаваме с това свят. Аз съм сигурен, че всеки един от вас може да стане и да каже такова свидетел. Да. Подобно. Дали, аз съм го казал в този случай. Много обичах като ученик да хода по релсата. И не само аз. Учениците да пазиме равновесие. И тичахме по релсата. И на подуване там въртеше тройката. И аз върва по релсата. Имаше една батальонска линия. Върва си по релсата
И изведнъж чувам едно огромно множество на спирката, вика: «Бягаме!» И аз си върху по рейсите и си казвам: «На кого ли викат да бяга?» И си върва: «Абе, бягай, бе!» И следващия момент стъпвам на бордюра и парата на локомотива ме духна. И чух народа както гледаше: кой ме спаси? Кой? В следващия миг. Сигурен съм, че и във вашия живот има такива. Абе, разказвайте тия неща, бе, за слава на Бога. Дайте да почнем да говорим. Дявола чака да падна, но ето не падам. Защо? Защото Бог ме държи. Дявола чакаше да падна в морето при Каракас. Обаче не паднах. Самолета падна, ама аз не падна. Защо? Защото Бог ми хвана и ми изведе. Е такива свидетелства, каквито и да са. Но да славиме Бога, да го прославяме. Да прославяме Бога. И Той се радва. А иначе ние ще си се молим за болните, но да има и време за свидетелства. Благодаря на Бога и на всички, които ни подкрепиха в молитва за добрите изследвания. Има злокачествен рак на гърлото и се моля за Божията милост, за пълно изцеление. Весела, коя, абе некоя весела, има рак на гърлото, да се молим за пълно изцеление. Тази весела, моля ви, е добре да я посетим или тя да дойде тук, да изповяда някои неща, да я помажем и вярвайте. Сега искам да благодаря на Бога, че в събота, когато брат Количев ни помаза, дали мен Димчо и там един брат от Пазарджик, на следващия ден кръвното ми беше точно, нормално. На следващия ден пак, а по-наследващия почта пак да се покачва. И аз мисля, че беше от... Аз се отпуснах и цял ден телефона на ухото, аз съм предупреден телефона да го хвърля. Часове, приятно ми е и на братята и сестрите ми приятно да си говорим и по 45 минути, по 30 минути, а има и случаи, когато ни прекъснат, защото сме тигнали 60 минути и ни прекъсват. И сега ви моля, бъдете кратки, обаждате ви, си имам проблем. Брат Петре, моли се за мен. Една минутка и край. Моля Калоян, Петър, Йоанна, подкрепете ни в молитви за изцеление. Амин. Моля ви се. Майя, Калоян, Петър, Йоанна, Йордан, Светелина и всички останали, че се молиме за вас. Извинявайте, ще седа и ще ги чета, а после ще се молим. Има много нужди, за неки се молихме. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за сина на брат Стефан Герасим от Макоцево. Получил е пневмония в Пирогов, излезал е от комата. Господ да изцели и помилва. Той е и душевно болен. Сестра, може ли, брат Петро? Моля? Може ли да кажа, че сега е пак в кома? Пак е в кома и на командно дишане. На командно дишане. Имаше проблем. Сега обаче искам да ви чуя брат Стефан. Брат Стефан има книгите на Дан Браун. Шестото клеймо и шифъра на Леонардо. И много пъти сме се срещали и сме говорили и той упорит и не ги маха от дома. Искам да му кажа, че ако не изфърли тия книги от дома си, целият дом може да бъде изтребен. Разберете ме, брати си. Абе, изфърлете ги тия богохулници. Но това оскърбява Бога. Ето сина му на кой държа се. Нали, чухте, молихме се за една сестра Илияна, тук, от рак.
посетихме Димчо и на другия ден тя се обади, че е по-добре. И там в нейния дом имаше шифъра на Леонардо. И казахме на нейния син, изсвърли той боклук от къщата, Бог да изцери майката. И му се обаждам след една седмица. Изсвърли, ще я изсвърла. Изсвърли, ще я изсвърла. И след три седмици дойде и каза, майка ми почина. Разберете, не може да се пазариме с Бога. Не може, разберете ме. Ще се молим и за Герасим. Но ако Герасим ще отиде, баща му вярва. За какво ти е тоя шифър на Леонардо? Тая лъжа, че Исус се е женил за Мария Магдалина. Това е лъжа. Клевета против нашия Господ. За какво ти е тоя боклук в къщата? 50 милиона екземпляра е написан и е пръснат по целия свят. И най-страшното е, че християните го разнасят по църкви. Най-страшното. Знаете кой го разнася? New Age. New Age, тия, които искат да унищожат църквата. И говорят, че времето на християнството е минало и сега идва ерата на Водолея. Никаква ера на Водолея. Господ ще ги изтреби тия от New Age. Ще ги изтреби. Ако не спрат да се мъкват църквите и да внасят различни ереси. И различни ереси. Но ще се молиме, той момчето не е виновен. Той не е виновен. Баща му да се покая за това. И вие също, ако го имате, моля ви се, изфърлете го от къщата си. Какво е толкова? Какво има в тая лъжа? За съжаление, може би ги разнася там тоя Жори, на сестра Здравка, я знаете, но и Здравка седеше там. Нейният Жори ми е подарил една книга «Живота на Исус Христос» до 12 годишна възраст. От пара ми почва да чета. Исус говори, моя вуйчо, Клеопа, който е брат на майка ми, и какво да чета по-натам? Абе, кой ги разпространява? Ама оттам, вика, от Божия църква. Ама как мога да разпространяват тия лъжи? Разберете, ставате съучастници в духа на лъжепророка. И той дух ви запечатва. Когато разпространявате тия лъжи? Ама тази е много велика писателка. Как ще е велика? Носи ми Мартин Димитров, депутат от Народното събрание. Най-голямата писателка на духовна литература в България. Раздали са книгата на всички депутати. И той знае, че аз съм християнин. Брат Петри, заповедай една книга от тези, коя си българка, голема писателка. Отварям и почна да чета. Йосиф, като разбра, че Мария е временна, побесня. Стана бесен. Ама как мое това да го разнасяте, бе? По-натам, защо да го чета? Защо да чета? Какви са тия писатели? Антихристи. Антихристи. Така, да се молим и за сестра Емилия. Господ знае коя е. За спасение на дома й, да няма земетресение в София, България, поради сграден фонд. Не знам дали видяхте какво е станало в къде беше, в коя страна, където са загинали, не знам колко казаха, колко хиляди народ са загинали, всички стари сгради са сринати. 7 и 9 е било земетресението. И тук в некое село са усетили некое земетресение, 2 и 1. И понеже тия нашите сейзмолози каза, нема опасност в България да има земетресение, нема опасност, а като има малки, вика, земетресения, те са наместват земята, вика, и нема да има големи. Абе, нямаме нужда ни от малки, ни от големи. Господ да сложи ръка над България и да ни пази от земетресение. Ще се молим за здраве, сила, защита и възможност да посещава църквата Христова на Лили Петрова, на Галя Шевченко, на Павлина и на Тодор Стругаря, на брат Тодор, Бог да го оживи. Да се молим и също и за брат Павел и Теодора, Господ да ги укрепи. Ще се молим и за Мария и Виктор, това са децата и децата им на Страценка,
заболекарка. Знаете я, нали? Идваше на болерва на автосмарето. До сестра Маргарита, която седеше тук някъде миналия път, и сега от коронавирус. Когато я е преверил брат Тодор, температурата е била 37,4, ако не се лъжа. Обаче Господ да я защити, защото искам да ви кажа, че най-бързо се разпространява коронавируса в училищата. Те децата не могат да се пазят. Им говори на децата. И учителите закъсват. И да се молиме, молим си за учителите и за докторите, защото те са на първа линия. И докторите, виждате колко доктори са болни от коронавирус. И така за сестра Маргарита. Да се молиме за брат Георги от Варна, който е болен от коронавирус, и той е брат, който ми се обади, казва, той заявява, че няма да взима абсолютно никакви лекарства. Ако Господ иска да го изцели, да го изцели. Молете се за него. Какво да кажа аз? Моля се за него и казвам, Господи, да бъде според вярата му. Дано да е според вярата му. Ама да не випат тия хора да изкушават Бога и да казват, не ме интересува никакви лекарства, Господи, няма да се лекува. Да, ако има такава вяра, аз вярвам, че Бог ще го изцели. На времето имаше един отшелник на Стара планина, на билото на Стара планина. И отидахме при него с брат Стоил, и то през нощта. И там едни кучета ни нападниха, но той извика от палатката. Вървете срещу тях! Бог е заповядал на всички животни да имат страх от Бога. Не бойте се. Ние вървиме направо. И беше една чудесна нощ при него. Прекарахме, разказвали. И казва, като дойдох тук, бех си донесъл една голяма аптечка с всички необходими лекарства. Първата зима, ден след ден съм болен. Изкарах тая година. Втората зима реших, казвам, Господи, един ден да живея, но без лекарства. Гръбнах, вика, аптечката и я фърлих долу в дерето. От тогава не съм се разболел от грех. Ама го направя с вяра и Господ го пази. И вика, не, ето, тук живея цяла зима, минус 20 градуса, в една брезентова палатка. Една брезентова палатка, един брезент така се обува с два каиша и там си лега. Няма отопление, няма нищо. И там десетина години и накрая го, на сила го вкараха в 70-те престола, защото обвиниха го, че той там от билото на планината предавал информация на англо-американците. Абе хора, къде ви е станцията, бе? Как да имам? Не. Свалиха го на 70% и човек ще се си премина. Но така и той е брат Георги. Дано да му е вярата такава, да не е да изкушава Бог и да е, Господи, ти си задължен да ме изцелиш. Ти си задължен. Не е задължен. Ако искаш ли. Да се молим за брат Явор, за съпругата и децата му от Пенсилвания. Той имаше проблем нещо с главата, губел е равновесие и са му направи електромагнитен, как се казва, резонанс, и са открили, че в мозъка му има една малка киста. И той много се оплашил и е отишъл, намерил е някакъв специалист там, дали мозъчна хирургия. Тя била някаква жена, за която са му говорили, че тя е много такава, много жестока, безскрупулна, направо ги реже болните. Обаче те в семейството се помолили, Господи, промени сърцето на тая жена, да бъде по-внимателна към мен. И като отивам, вика,
Първо ме видях там едно младо момиче, попитах за тая лекарка и тя казва, аз съм стажанка тук, аз съм студентка, усмихна ми се, заповядайте, заведе ме, представи ме на лекарката, тя се усмихна, заповядайте, абе, не е такава, каквато говорят за нея хората. Ама ми обърна такова внимание, ама ме и след ме разнезда, нали, да сложим там на този електромагнитен какъв резонанс, да, има такава киста, но проблема не ти е замайването от нея. От нея не е от нея. Но тя ще бъде ликвидирана, няма да те оперираме, не се бой, има начин тя да бъде ликвидирана. И ние сега ще се молиме за брат Яро, тая киста Господ да я стопи, да я махне. За него аз съм ви казал, една сестра от Сливен, извикаха ме в болницата на БДЖ, рак на стомаха с 4 образования. И там нейната дъщеря е такава лекарка, уредила е там с болницата, дадоха ни отделна стая, където да говорим, да се молим и с нея да поговорим, да я разпитам аз за нещо, какво е съгрешала, какво е правил. Молихме се, обаче, понеже майка и дъщеря и лекарка настояваше да я оперира. А тя казва, болките изчезнах. Болките изчезнаха, нямам никакви болки, но тя настоява. И когато са я оперирали, после дъщеря и казва, като са направили операция, борили са стомаха и са намерили 4 стопени на прах образования. На прах са станали, като че ни са изгорели на тим от прах. И тая жена я зашиха и тя се живи и здрава. Така да направи Господ на прах това образование, тая киста в главата на брат Явор. Да се молим и за другия Явор и семейството му, дали те са Радка, Явор, Красимира и как беше името на най-малко? Доротея. Доротея. Христо. А? Христо е внука му. А, и Христо има. Да, и зет му. А, и зет му и Ицко му викат. Ицко ли е, така ли е записан или и Христо? Е, Христо. Зет му. Еми както е, зет му, да се молим за целия този дом. Нали, ето ви, коронавирус. Нали, хората, които викат, няма. Е, няма, а какво да правим? Ама те може би са болни от обикновен грип. Дай Боже да обикновен груп. Да се молим за сестра Васка, знаете я, от дружба билата на брат Йордан, съпругата, той си премина. Нейната внучка е в Гърция. Дъщеря е при нея. Дъщеря е преживя една трагедия. Както е била в едно капенери, капе са били на една маса и са си пиели капето или чая, изведнъж нейният приятел пада и умира в капене. И от тогава тя има такива проблеми. Да се молиме за Нина, да се молиме за брат Ясен в Варна. Съпругата му, двете му дъщери, майка му и той са болни от коронавирус. Господ да ги защити, да ги опази. Мен са ме посрещали 2 пъти. Спал съм в този дом преди много години, когато на Тоби детето беше бебе. Самуил, а сега той е на 25-6 години сигурно. И миналата година или по-миналата? По-миналата година бехме с Димчо, 2 дена там спахме. Поканиха ни от 50-та църква да се молим за изцеление на болни.
направихме едно в една събота там, молихме се. Хората ни посрещнаха с много любов, но сега целият дом има проблем. Тая коронавирус да я махне Господ. Да се молим за Девид, племенника на сестра Полина, който е с двойна бронхопневмония. Това дете е на 10 или 12 години. Здраво-право и неговия баща, който също е болен от същото заболяване. Да се молим за брат Димчо, за съвършено очистване и целене и защита на семейството му, на него и на Гергана и на целия му дом. Обади се сутринта един брат Митко за здраве и целене и Бог да го благослови, да си намери другарка, да си ожени, да не е сам. Драгомир е в болница, в тежко състояние. Това е приятел на една сестра София. Някой от вас може да я познава. Нейната майка е Русиня, тя идваше между нас, София. Това хубаво русоволиче. Приятелка на Елия. И този Драгомир е в тежко състояние. И също да се молим и за Христина. Не знам коя е, но е получила инсулт. Вадиха също по телефона. Запиши сестра Христина. Така, тук има момент, тук да видим, има още бележки. Брати и сестри, молим и да се помолим за Екатерина и Божидар. Бог да ги изцери и спаси от коронавирус, ваша сестра. И те са болни от коронавирус. Господ да им е на помощ, да ги спаси и най-вече да изцери, да спаси душите им и да изцери телата. Ако има други нужди, Христо Панчо. За брат Тодор Патриков. Да. Настинал е. Не се знае дали е коронавирус, но е настинал. Кажи, сестра Райна вчера ми каза, помоли ме да се помоля за нейния син, че е кашля от отдавна и не кой? Може. Кашля и да, сина и кашля и не може да му спре. На кашля. Кой сина? Райна. На Сао, на сестра Райна. Малкият син. За сина ми каза, пък кой? Да, тя вторник го предложи. Да, да, пак ми каза. И нея, за нея, синовете и мъжа и да, род. И да се помолим и за моя мъж, той не казва, обаче има киста на бъбрека. Васил, мъжа ми. Има киста на бъбрека. Той се оплаква от болки. И пърде фото и неща. Господ да се смири над Васил. И снаха ми, нали, тя е все още зле. Цветана, поправи ли си? Зле, не работи. Цвет... Не... Но все още е болна. От лекар в лекар, от световидна леза. Ама тя пътува ли сега при майка си там? Не, тя не, тя не може, тя я води. А, тя не може. Мъжката я води, тя няма сила. Добре, а Руса? Ами, ако помните, кога идвахте в Харманли, не чеш Бин, един възрастен човек, той от една година и 6 месеца вече е налегло. На ложката му оперираха червата, бяха предвърнани, са му отрязали там една част от червата и после след една седмица пак го отвориха, защото нещо сбъркали. И той с катетър и на тая беше, той на 90 години го опираха два пъти с две опойки всъщност последователно. Да. И от тогава той не може да стане от леглото. Иначе си хапва, нали, еде си, на катетъра е сложен и не може да стане вече кожа и такава, кожа и костя. Той, нали, тогава се покая, прие Господа и се моли и вика на мене, моли се и ти, и аз се моля за тебе, да се помолим за него. Как се казва? Бин, господин. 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 И дъщеря ми, тук като си дойде отпуската, открия джаб пълне, нали, уж не еде, уж това. Да, добре. Но се откри някаква жеза, не знам каква жеза там, где са пълне от нея. Това е ще така ли, може и това. И третото, което е да се молим за Бог да освобождава жените от езавелския дух. Какво?
от Изавелския дух. Много Амин, жени, много е важно. Много жени взеха връх над мъжете си в къщата и правят претушан мъжете си. И командват. Да. И командват мъжете си да изопачават писанието. Ами не само писанието, изобщо целият дом става на ето паркутия. Ами, добре, ще се молиме, но за пълненето, извинайте, че ви давам пример с котарака, но аз имам един котарак, който стане на 8 кг и като го пусна на село и тогава стане на 6. И сега е на 6 и пак е започнал да пълне и съм го служил на режим, значи вчера му дадах вечерта и той, сутринта му дадох и цял ден никво яден, на пост и молитва. Казвам му, режи, днеска сме на пост с теб. Обаче той викаля около мене, аз легнах, той дойде, а ближе ми ръката, целува ми ръката и по едно време ми захапа ръката. Каже, давай ми яден. Няма. Ето ти вода, пи вода там и той пие вода. И това е начина за намаляване на напълняване. То за мен се отдава. Сега, от понеделник почва православния пост, минавайте на такава храна. Отбегвайте млечната храна, отбегвайте тази местната храна. Скоро имаше някакво предаване по тази християнската телевизия. Не мешайте млечната и местната храна. Не го мешайте, защото това още в... Има наредби, нали, в Библията, че има някаква... Нали, те цитират неща, които са съвсем друг, нали... Не дай да бариш агнето заедно с млекото на майка му, е такива неща, защото това са па съвсем други, те са духовни. Но по принцип поста е много чудесно средство да намалеем, намалим килограмите и да се отървем от дух на лакомия, защото има такъв дух. Има такъв дух. Трябва да си кажем. Закусили сме, след това идва 12 часа. Нема, Петра, нема в 12 часа, ще едеш в 3 часа. Гладен съм. Гладен, не гладен, пи една вода и мирувай. И в 3 часа малко глада отминава, хапнеш по-малко, и така, и намаляваш яденето. Това е начина и да се молим също. Господи, освободиме от този дух на лакомия, защото този дух на лакомия ще опане целия свят. Това е дух. Чел съм за тия в писта, че там в Атон някакъв монах е имало, който не може да се спре да яде. И са се молили за него, молили се и са разбрали хората, че това е дух на лакомия. И тогава монасите казват, такъв дух на лакомия ще обладава хората в последното време, защото те ще имат средства, ще имат пари, ще могат да купуват много най-големи вкусоти, да ядат и така Господ да ни опази от дух на лакомия. Така, изправяме се и се молиме за тия хора. И аз да кажа нещо. Може ли? Да. Може ли аз да кажа нещо? Кажи, за духа на лакомията ли? Не, моите духове, синове, Цветозар и Кристиян се казват, са хукнали мислено с душите си на чужбина да ходят там да работят, а нямат нищо, нямат дом, нямат роднини, при кого да отидат, ще ли да живеят при някакви там... познати, не знам какво. Добре, ама то лошите другари, нали, разваля добрите нрави. Аз не ги знам тия техни какви са познати. А така или иначе в Деяния на апостолите е казано,
че Бог определил за селищата на народите. Господ е силен да ги изхрани и да се грижи за тях и да им намира работа тук и да оцеляват и да живеят както толкова други хора. Къде да отиват по други места, то е опасно. Сега и коронавируси и не знам какво политическо положение тук и там нестабилно. Зима идва, не трябва никъде да отиват според мен. Много е опасно, много е опасно. Не знаем. Имаме свобода, кой както реши, нали, може да ходи в чужбина, може да се върне. Но наистина Бог е определил за селищата на народите и ние виждаме, че тая коронавирус помогна на много българи да си се приберат в България. Макар че сега пак надигнаха, искат да ходят, пак ги връщат обратно и може би такава е Божията воля. И така, нека се молим. И само да ви кажа, освен поста и движението е изключително важно. И брат Пламен има на моменти задух. Задух? Да, да, на моменти. Добре. Това ще и мога да го спомня. Да, добре. Може ли да кажа вам пример? Да, кажи. Ами една сестра, която идва в тук, първа е Евангелска църква. Да. Ми каза, че брат е имал проблеми на младини с наркотици, зависим е бил. Бил е тук в Рето известно време и след това е заминал за чужбина, може би в тази връзка. И някъде по Испания, Португалия ми спомена. В Испания има такива... И сега после Португалия, че отишъл и от две години ми се обажда, обаче и тя казва да се вълнеме. Ще е притеснена. Притеснено е. Как се казва? Дали е жив, не знае. Не знаеш. А и тя му няма никакви координати, тя няма начин. Ама ви сега, казах ви одеве да казвате кой, какво има да каже. Ние станахме всички, вие тогава почнахте да ставате. И държите хората и изправите. Да. Сега, ние не може да се молим и трябва да питаш как се казва този човек. Гаврил се казва. Еми, а? Гаврил. Добрин. А, добре. Гаврил. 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 Архангел Гаврил. Добре. И за мен е. Но не дейте да носите тук хора от цяла София, нито ги знаем, нито ги познаваме, да се молим за този човек. Ама нито знаем дали вярва, дали не вярва. И разберете, че товарите църквата с тия неща. Като питате го този човек, искаш ли да се молим за тебе? Майко, искаш ли да се молим за сина ти? Тя ще каже, искам. Ще се молим и за Гаврил. Сестра му искам. Ама внимавайте, не дейте да товарите църквата. Сестра му е вярваща тук от първа. Ама нищо, че е вярващ. Да, има толкова вярващи, толкова болни и виж колко имаме тук. 300 души. 300 души. А тия хора са между нас, те искат и това нещо трябва да го правим предварително. Добре. Ще се молим за Гаврил. Като се молим тук, пропуснал съм едната страница и в събота, ама ти не се, мен не ме спомена, ами мен ме нема, ами пропуснал съм, нали? Господ, ето ги, Господ ги знае. Слава на Бога! Господи, благодарим и ти, че имаме тая възможност, ние. Малките, грешни човечи, дал си ни възможност да носим това съкровище, Святия Дух в глинени съдове. И тия съдове се огъват, но вярваме, че ти ни държиш. Господи, помилвай ни. Викаме към тебе сега специално за твоята изцелителна сила. Към Мария и Виктор и децата им, които са болни от коронавирус. За Маргарита, учителката, нашата сестра Маргарита, също болна от коронавирус, и цари я, Господи. Молим ти за този наш брат от Варна, който не иска да взима никакви лекарства, болен от коронавирус, и цари го и прослави се в живота му. Милост за брат Явор, съпругата му, децата му в Америка.
Молиме те за сестра Васка, дъщеря и внучката й. Молиме те и за брат Явор и семейството му, съпругата му и двете му дъщери. Опази ги живи и цери ги от тоя вирус. Молиме те за брат Ясен, съпругата му, дъщеря му, майка му във Варна. Болни от коронавирус и цери ги, Господи, спаси душите ми, целителата им. Молиме те за Дейвид, това хубаво момче с двойна бронхоплемония. Молиме те за баща му, Господи, помилвай го и цери го, освободи го напълно. Мило за брат Димчо, Господи, из Трагергана. Пълно и съвършено и царение на брат Димчо. Дяволе, душе болесни, който атакуваш, духа, душата и тялото на Димчо, в името на нашия небесен Отец ти заповядваме вън от живота му. Махай се от главата му, махай се от тялото му, напусни духа му, напусни душата му, напусни дома му. Магиоснически духове, разпръснете се в името на Исус. Молиме те, Господи, за брат Митко, защити го и цери го и промисли за женитбата да си намери другарка. Молиме те за Драгомир, който е в болница. Мило за Христина, получила инсулт. Господи, молиме те сега, помилвай сестра Ганка и цери Екатерина. И цари и Божидар, помилвай ги, Господи, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за защита и царение на Лили, Галя, Павлина, Тодор, смили се на тях. Милост за Емилия, за спасение на дома й. Милост, Господи, за България да няма земетресения. Милост, Господи, за Герасим. Смили се над това момче и спаси го и цери го. Спаси и цери брат Стефан, и той има проблеми с простатата ли беше нещо, не знам. Но вразуми го и говори му директно да изхвърли от дома си тоя боклук на Дан Браун, което носи проклятие. Милост за Калуян, за Петър, за Йоанна. Молиме те, подкрепи ги и цери ги. Мило за брат Йордан, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Мило за Весела Михайлова, милост, Господи, покажи милост в изследванията. Има злокачествен рак, молиме те да бъде доведена до пълно покаяние и спасение на духа, душата и тялото ви. Милост, Господи, за Веселин да бъде освободен и защитен от блуднически демони и бесове и да бъде укрепен бизнес само в Англия. Милост за Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил, който е болен от диабет. Милост за Виолета Домича Дата и цари сестра Виолета. Моли за Йорданка, оперирана е в Димитроград. Молиме те за Снежана, болки в коляното. Молиме те за Красимир и българите в Австрия, за брат Йордан и българите в Швеция, за Калинка Ковачев и българите в Далас, за Валя Веселин и българите в САЩ, Любослав, за изцерение и освобождение от бесовете. Брат Никола и семейството, Николай и семейството в Сингапур, Янка Христова и Иван и Цеца в Германия, Мария Штурм и българите в Хамбург, Веско за спасение и служение, Божидар спасение и служение, Соньо за вразумяване и царение, сестра Руса, децата и внуците, Ели за работа също, за сестра Елия и Антонио, също са без работа, Господи, помилвай ги. За Лили, за спасение и царение, за Весела, за спасение и царение, Румен, Ваня, Петър, Елмира, за благословение и защита,
за Иван, за вразумяване и царение, Райна и Сашка и българите в Канада, Даниел, Тане и семейството му, Кана, Илия, Мариана и Ана в Правец, Иван, дом и чадата му, Емил, дом и чадата му, Георги, дом, Пламен и внуци, Рахила и децата им, Никола Добринка и семействата им, Весислава, психично разстройство според съпруга и омагьосана, Мария от Димитроград и целене на сърце, разширени вери и болки в очите, Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ, Гинка, щитовидната жлеза, Вангелия, болезнени херпеси, остеопороза и безсъни, Левчо от Благоевград за изцеление, брат Леонид и църквата в Орша, Алексей за пълно изцеление, Десислава от червен брак, депресирана, безсъние, заболяване на храносмилателна система, за баща и брата и братия Спарух, за защита от магиите на майка и която се занимава с магиосничество. Олена от Долно Езерово за защита от химиотерапия. Сестра Емилия, дом, деца и внуци. Радостинка, дом и чедата й. Северина, миома, за защита на Калион и Георги. Никола, 12-годишно дете, церебрална детска параза. И цариво, Господи, мило за Никола. Мило за Мадлена, майка му и баща му Николай и сестра му Десислава. Мариана, незраща и баба й. Теодора, незраща майка и баща й за спасение. Милена, паника така от казанлък, освободи от този страх, Господи. Петрана, изкривен гръбнак, стълб и перде на очите. Йоана, бучки на гърдите. Давид, 22-годишен, изчезнал. Господи, молим те за Йоан от Благоевград. Утвърди го вярата и защити го. За Цветан, за Вангелия, за младен има болки в гърба, врата и гръбнака. Господи, помилвай сестра Мадлена, рак на кръвта. Има и други болести, милост за сестра Мадлена. Райна от Дупница, оперирана, изрезана и гърдата, има разсейки. Милост за сестра Райна, сестра Гинка за защита. Лили от Димитроград и Целена за защита. Виолета, дом и родствениците й. Степка, съпруга и децата й под карантина са. Защита от коронавируса. Бойка Колева и царени, благословени и работа. Цветелина. И цели Валентина колената й, сестра Богина домича дата й, и целение молим за Александра, Йордан, и целение на краката, говора и цялото му семейство, Иван и Пепа и децата им, Илия, Вяра, Ала и Стефан, Томи, Тодор, Самуил и Вяра, Пикия, Симеон, деца и внуци, и сестра Радка, сестра Райна, съпруга й и малкия син има проблеми, настинала и цари ги, Господи, Димитър, султана, деца и внуци, молим те за сестра султана, Господи, има голям проблем със твоя мъж, със своя мъж. Подиги към покаяние. Благослови, помилва и Тодор Мачканов и семейството му, свещеник Стефан и родствениците му. Молим те и цари го от диабета, брат Петър, Милка и синовете им, брат Иван от Чурек и семейството му, Георги за изцерени от депресията, Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави за изцерени и спасени, сестра Красимира за изцерени, Галя, дъщери, зето и внуци, за защита, брат Петър и майка му Магдалена, сестра Христина и брат Георги за защита, сестра Иванка от Тетрополе за изцерение,
сестра Иванка и ради в Гърция за изцеление и спасение. Благодарим и ти за брата на Ради, че е освободен от депресията. Брат Димитър Количев, децата и внуците му, спасение, благословение и защита. Цветан за работа и спасение на Лиляна и Цветана. Волко, Снежина и Йоанита и Петко в Англия, защити ги, опази ги, брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството, сестра Маргарита и дъщеря Яна, да здравослов, но и царение, молим ти за Маргарита, за и царение. Брат Колю, съпругата му и петте му деца, Александър, Георги, Светозар, Надеждан, Херард, Християн, Мартин, Деян, Росан, Ясен, Яков, Никола, Давид, Йонка за благословение с подходящи другари и Николай, сестра Снежана и дъщерите й за освобождение и царение на Анели от дух на страх, сестра Добринка, опази от химиотерапията, сестра Славка, опази от химиотерапията, сестра Калинка, опази, Господи, благодарим ти, че и цари от коронавирус, Славяна и Славка за защита. Димитър от Добрич, освободи го от депресията, Димитър Ярчев и цари го, Любослав, спасение и освобождение. Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас, Димитър за спасение и благословение. Антон и цари краката му. Брати му и семейството му и семейството на сестра му. Виолета и роднините й. Иван и родствениците му. Милост за Теменушка от дружба за спасение, благословение и защита. Милост за Евдокия. Автоимунно заболяване, Господи, ние сме свидетели на изцелението на такива хора. Роси Ганева, щитовидна жлеза, сестра Кичка от Хасково, депресирана. Калинка, децата и внуците от Балчик, брат Тодор, брат Павел и Теодора, Господи, изцели се за тях. Молимите за изцеление на Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Молиме ти за Русица, за Йонка и Ангел. Молиме ти за сестра Юлия от Плевен. Молиме ти за сестра Верка. Високо кръвно налягане и за внуците и Симеон и Димитър. Молиме ти за Сашка, дом и сина и в Плевен. Молиме ти за сестра Маргарита и родствениците й. Молиме ти за Петка и дъщеря и внуците й. Молиме ти за Здравка и цели слуха и зрението и кръста й. Молиме ти за Яна, за Жори и семействата им и опази ги, Господи, Здравка и Жори, да не разпространяват тия книги с тия еретически учения. Молиме ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения и за родителите им Теменушка и Николай. Молиме ти за Евгений, Павлина, Росен, Йонка, Давид, Яков, Николай, Цветелина за задумяване, сестра Цецка, Васил, Иво, Цветана и чадата им и Антуанет, сестра Ваня, дъщерите и домовете им. Молиме ти за благословение, спасение и царение. Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом, дъщери, зето и внуци. Молиме ти за брат Панталей, за Теменушка и за Христо, опази го от съблазните на този свят. Амин. Брат Минко и съпругата му Цветана за благословение и царение на тях и децата им. Молиме ти за брат Пламен, за сестра Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел и царението на Кристиан. Молиме ти за Мария Зарко, Емилия и освобождението на Радослав. Молиме ти за Мария Тервел и освобождение от бесовете на Йорданка. Молиме ти за Георги, Теменушка, Ралица, Павел и изцелението на Петя. Молиме ти за Йоана и Кирил.
Молиме те за Ценка и Емил, деца и внуци, Мария и Виктор и децата им. Молиме те за Яни, депресиран от Бургас. Молиме те за Цецка, за изцерението и за Николай, за задумяване. Молиме те за семейството на брат Мариус и братята и сестрите в Горна Оряховица, за Марийка и за Андрей. Молиме те за Мария, Надежда, Ивана и Лили Пещера. Молиме те за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Молиме те за Методи, майка му, баща му и сестра му. Молиме те за Светлин, дом, чада и родители. Молиме те за Атанас, болен от шизофрения. Молиме те за Бойка, дъщери, зетове и внуци. За изцеление на сестра Бойка, тя е в болница, ако не се лъжи. Молиме те за брат Тодор, изцери го от настинката и защити и опази дъщеря му. Молиме те за Паришка от град Пиден, за защита след изцерение от рак. Молиме те за дома на брат Виктор и чадата му във Видин и сестрите и братята във Видин. Молиме те за сестра Мария за духовно и физическо изцеление в Мексико. Молиме те за брат Джорджи в Холандия, пази го да бъде жив и здрав и помагай му. Молиме те за Милчо, освободи го от суеверията и развърши го съвършенно. Милост за брат Димитър, Господи от Бутонет и църквата в Бутонет. Молиме те за Мартин, депресиран. Молиме те за Жулиета, депресирана. Молиме те за Динко, Таня, дъщеря, зет, син, за защита и възстановяване след проболедуване от коронавирус. Молиме те за Милчо и семейството му, брат Милчо и семейството му в Германия, за здраве и защита. Милост за Кристина и освобождаването й от бесовете и изцерението й и на сестра Розалия. Милост за Мариан от Велико Търново, вдигни го от леглото. Милост за Стефана, биполярно разстройство. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за сестра Ана, болна от Паркинсон. Милост за Тодор, главоболие и натрапчеви мисли. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил, защита и церени и благословени. Милост за Петя и цери коляното и окото й. Привлечи я към себе си Господи, за да повярва. Милост за Мери, Димитър и Иван. Милост за Стоян, Таня и Даниел. Натаня и Даниел. Милост за Василена за защита, милост за Надежда и Виктор за дете, милост за Валерия и целение и освобождение, милост за брат Наско и деси в Германия, милост за сина им. Михаил има здравословни проблеми. Отново те молим, сестра Иванка и Ради в Германия, помогни да си намерят квартира, Господи, смили се на тях. Моли, в Гърция не могат да си намерят квартира, защото има квартири, но той са на високи етажи, а тя не може, той не може да я кара. Да намери такава квартира, където да е на една-две стъпала. Мило за брат Валери, дом и чадата му и за съпругата му Юра и тримата им синове и снаха им и внучето им. Мило за Цветан, Лиляна и Цветана. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Василка за изцерение. Милост за Георги и семейството му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Милост за Мария Штурм и децата и внуците в Германия. Милост за Никола и Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Милост за сестра Хавина, за баща и майки, баба и дадо и в Англия. Милост за сестра ми Ана, за Мишо, за Тодор и Кери. Милост за Васка и роднините. Милост за Натка от Ловеч, депресирана.
Милост за сестра и Мела, Господи и Цария. Милост за Викия, презвитера, онкологично болна и от COVID. Милост за Петя, щитовидна жлеза. Милост за Сарка, за Ицерени. Милост за Елия, също щитовидна жлеза. Милост за Гинка и Димитър, на трапчеви мисти и Божидар. Милост за сестра Руми, семейството й и майка й. Господи, тази женица е претърпяла 5 мозъчни операции. И Цария й помилва я, зарадва й дъщеря й. Молим те за Мария Карина и Иоанна, 2,5 месечни деца, родени са в 7-я месец, има опасност за зрението им. Защити ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И царявай ни, Господи, и царявай главоболя, и царявай очи, и царявай уши, нормализирай кръвно налягане, и царявай сърца, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай стомаси, черва, панкреаси, и царявай бъбреци, и царявай генетали, и царявай кости, стави, жили, мускули, кожа, и царявай, Господи. Слава да бъде на името Ти, халилуя! Халилуя! И царявай, Господи, слава Тебе! Молиме Те, Господи, и царини, и опазени от настинки, заболявания, вируси и други зарази. Опази нас и домовете ни. Господи, благослови църквите ни. Опази християните в България. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ, Израел. Милост за Йерусалим. Мир в Йерусалим. Мир в София. Милост за София и за България. Опази ни от природни бедствия, от земетърси, от урагани, от войни. Опази ни, Господи. Опази домовете ни. Опази роднините ни, родствениците ни. Опази управниците ни. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Сега Те молиме, Господи, молиме Те по-усърдно за всички, които работят в медицината, лекари, сестри, санитари, които са на първа линия в тая война срещу тоя вирус. Моля Те, опази тех и домовете и семействата им. За всички лекари, добри, лоши, Господи, бъди милостив към тех. Разчитаме на Твоята милост. Медицински сестри, пази ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Санитари, пази ги, Господи, шофьори на линейки, пази ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови страната ни, народа ни и вдигни това проклятие от България, от Европа и от целия свят. Господи, смили се над нас. Мили се, Господи, над България. Мир дай в душите ни, в домовете ни, в църквите ни. Молиме Те, Господи, опази църквите в България от Изавели, които са се появили и искат да командват църквите, да се смират, докарай ги до покаяние, притисни ги до стената, изобличи ги, покажи греховете им да се събудат, да се свестат и да изпълнат Словото Ти, да покажат в църквите кротък и тих дух, без да се кичат с разни буклуци по главите да се рисуват. Моля Те, махни суетата от църквите. Освободи църквата ни от света.
Моля те, вразуми пастири, ръководители, свещеници, владици, да не допускат църквите да се превръщат в театрални постановки, в музикални театри, в сатирични театри. Господи, това да не бъде в църквите в България, за да не пламне Твоя гняв, Твоя гняв срещу църквите Ти, както пламна срещу Израел и унищожи храма в Йерусалим. Помилвай ни и благослови ни, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Няма дрехи. Господи, слава да бъде на името Ти. Издигам тези дрехи пред Тебе, Твореча и Господаро на Вселената, защото Ти вършиш всичко във всички. Чрез огъня, силата и действието на Святия Дух, освети тези дрехи, очисти и освети тези дрехи. И когато бъдат положени върху болните, подготви болните, очисти ги от греховете им, пораси ги с кръвта на Исус и подготви ги да приемат тези осветени дрехи. И когато бъдат сложени върху телата им, болесни духове, нечисти духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме: напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин.
Така, ако има видение, откровение, но ви моля, ако имате видение, а не минава ви мисъл и вие казвате Бог говори. Мисли може много да ни минат. Ако имате откровение, подадени за този човек или за този човек, за да се каят хората, ние се молим и вярваме, че Господ работи, за да можем да бъдем полезни на тия хора, които имат проблеми. Как? Давай им тази. Померя няколко пъти хора искат да имат семейства. Които искат семейства да имат? Да, семейства. Това, като викаш и да ми мисля, чувам глас и не от мене. Да се оставят в ръцете ми и да се молят, за да ги подготвя за семейния живот. Това май втори път го чувам. Аз имам за тях един друг съвет. Харесваш някое момиче в църквата. Ами покани го да излезете, да прави му предложение. То момичето няма да дойде да те покани. Казвам ми това, защото чух за някои такива братя, които много са харесвали, нали, някакви момичета, а те също са ги харесвали. И като са ги видели да излизат с други момчета, те са се самоубили. И после тия момичета казват, че те са ги харесвали. Един ден една жена ме във влака ме вида и каза: помниш ли ме? А викам, забравил съм ти, една симпатична жена. И аз работех в завод, вика, Христос Мирински. Работех там в конструктивното бюро, ти беше там чертожник, нали? Да. Ами, забравил си ме. Обаче срещнала сестра ми и казал: ако знаеш как харесвах твоя брат. Ама беше срам да го кажа. А тя беше много хубава момиче. Аз пък си мислех, че тя е много голема красавица и няма да ми обърне внимание. А тя ме е харесвала. Вие разбирате ли какво става? Ами, мъжа е тоя, дето прави, нали? Съжалявам, ме са ви правили десетина жени и предложения. Аз не съм направил на ни една жена предложение, макар че една сестра Бог да ги прости и излъга. Излъга пред един брат, че на Великден там ми е казала, аз съм ми казал, защо не вземе да се вземем и ние с тебе да се оженим. А истината беше, че аз седнах да си почина там на един съндък и тя казва: защо не ме вземеш? А аз се усмихнах и викам: ти си решила да се жени за дядо Мраз ли? Това беше разговор. И Бог да ги прости. Не, не, ти ми направи предложение. Не съм вече сестра, бе, не съм бе. Аз ако съм ти направил предложение, аз ще съм упорит, аз ще трябва да победа това крепостта, да преземаш втори, трети, пети път, ако има такова нещо. Но, моля ви се, да не се получи. Ето това момиче много ме е харесало. Ако знаеш как съм харесвал, брат, би да ми е казала. Що не ми е казала? Ако беше ми казала, щехме да се оженим. Но аз бех предупреден много отдавна. Внимавай, не съм ти казал да не се жениш. Но не се жени за сираче и вдовица. Не знам защо. Бог знае. Не се жени за сираче и вдовица. Но по-добре, нали, това е мнението на святия дух, по-добре да не се жени. Не съм ти казал да не се жени. Но ако искаш, можеш. Но по-добре е да не се жени. Добре, така че казвам на тия братя: женете се, ама действайте. Действайте, те момичетата чакат някой да ги покани, а вие чакате те да ви покани. Сега, също такива има младежки сборове. На Карандила, на там по, къде беше? Пампорово. На други места. Канат ли ви? Отивайте, ще се срещнете, ще общувате, ще говорите,
ще се запознаете. Е, стават и такива срещи, например, ние сме свидетели, нали? Отиваме в едно семейство, седи мой приятел, запознаваме се с това момиче и казвам на братовчети, айде, действайте. И братовчети казва на момичето, абе, харесваш ли го Богдан? Абе, симпатяга, харесва. И аз му казвам, Богдане, харесваш ли това момиче? Па харесвам. Айде, да вървим в Саранци. Отидахме, ама живот си живяха тия хора, ама се разбират. Иван от Герман, абе, трябва да се ожена, не знам какво, има едно момиче в Бургас. Айде, качвай се на влака да отидем при момичето. Намерихме момичето, отиваме, то пък било от Карнобат. Отиваме в Карнобат на гости и пита майката, е, няма ли да ни питате защо сме дошли? Еми, вие си кажете. Еми, дошли сме за дъщеря ти. Нали харесва това момче? Абе, това не е моя работа, питайте я нея. Абе, викам, ти я попитай. Харесва ли това момче? Харесвам. Отиваш и с него? Отивам. Ожениха се, три деца имат. Един ден той дойде до вона и каза, не я заслужавам. Гледа си семейството, гледа децата, възпита ги и трите деца завършиха висше образование с пълно отличие. Ма нещо трябва да се направиме, братя. Ако харесвате някое момиче, Бургас ли е, във Варна ли е, в Кърджали ли е, Руса, няма ли там из вашия край някой момиче? Ма да отидеме, да попитаме. Ма и тук си имаме хубави момичета, не ги ли виждате, бе? Ма имат, тук идват хубави момичета. Господ да ги благослови, да се съберат подходящи един за друг. Добре, все пак подгответе се, молете се на Бога, Господи, да бъде твоето Бог. Има един доктор. Да. Има един доктор, хирург, ама майка му не е отвързала, не е отрязала пръпната връв още. Да. Още майка му май не е отрязала... Ама много други има такива. И аз им казвам, айде ми сестро да не живим. Да. Залепена на дъщерята за майката, залепен сина за майката и край. А Господ казва, ще остави баща си, майка си и ще се залепи за друг, за мъжа си или за жена си. Добре, казвайте, че закъснявам. Защита от магии. Некои път се моли за това. Амин, Господ да ни защити от магия. Не, не, не. Там конкретно за едно семейство, забравих името, виждам айфовата кула, виждам на тъмен фон. От тях като пирамида. Еми, тия майки не знаят какво искат с тия магии. Правят магии, нали, да се ожени сина и зеди, кое си момиче и после почват разправите, защото там сватовник е дявол. За рак разсеги, там нещо с за гърдата някой имаше. Сестра Райна от Дупница. Виждам една голяма гума на автобус, брат Петър. Да. Това виждам, гумата. Мисля, че не се въртеше. Това виждам. Тя идва тук, болихме се. Но... какво да ви кажа? Не иска да говори с пастира, не иска да поздравява той, оня. Не е поздравявала там дзеци, па се помириха, поздравиха се. Не може, трябва да се изпълнява Божието Слово. Ако вие поздравявате само вашите брати и сестри от вашата църква, какво толкова правите? И фарисеите правиха същото. Не може, ние трябва да живеем в мир с съседите, с хората, с пастира. Ако нещо те, аз го питах, викам нещо обиден, нищо не съм ви обиден, брат. Нищо не съм ви обидавал, не съм ви. И така. Когато споменаваше за болните от мора, наречен коронавирус, си спомних, че на тебе ти си се молил и Господ ти е дал, че това е язва от единия край на земята, от другия край. Спомняш ли си Исаия, коя глава и кой стиг е това?
За какво е? Когато споменаваш за моря, и аз си спомня, че на теб ти се молил или не си се молил, ти сал си, Господи, кой е това и ти си това, той ти казал, язва от един край до другия край на земята, ама кой стих ли това, знаеш ли го? И ако си го спомняш, ще спомняш. Забравя съм, тема, но той има 3 или 4 откровения, че Господ ще изтреби първо, нали, 76-та година, ще очиста земята от това извратено или честиво поколение. Първо, от извратените. Вие знаете кои са извратените, нали, които вършат содомски грехове. И нечестиво, нечестието на всяка крачка, лъжи, измами, кражби. И тия хора ще бъдат пометени. В крайна сметка, те да не си въобразяват, ако не се покаят. Но Господ им дава шанс. Предлага им мир с небето. И ако те сключат мирен договор с Небесното царство, болен от коронавирус и каквото ще да е, обаче от сърце го изговори, нали? И ние сме свидетели на такива хора, миналата година, 10 души бяха изцелени от рак. По този начин. Забравял съм да включа към тия 10 души и Париж ще отвиде. На нея просто е попаднал един мирен договор. Тя е била болна от рак на белия дроб. Почва покайва се по този мирен договор. Отива на преглед и рака горе. В Видин, в Монтана, в Враца и правят снимки и нема го рака. Защо? Защото Бог е верен. Бог е верен. Помирете се с Бога. Случете мирен договор. Отречете се, ама вижте какво. Покайвате се по мирния договор, така, отричам се от това, отричам се. А там пише, ако имате аудио, видео, касети на рок, рап, музикални състави, които прославят Сатана, изсвърлете ги от дома си, а вие не ги изсвърлете. И казва, аз включих мирния. А тие боклоци, защо се надумват? Ето Димчо ще ми каже случая в Елимпери. Аутизъм. На 7 години, едно момче, удра си главата в стената, удра се от пода. Изсвърлиха книгите, молихме се, баба му ни прегърна, целувани там, детето ходи на училище. Казваме на баща му. Изхвърли рап, рок, музикалните тия дискове, та детето ти да бъде напълно здраво. Димчо знае какво отговори. Това е сантиментална стойност. Това е сантиментална стойност. Чувате? И те сключиха мирен договор с небето, а там пише, изхвърлете всички дискове и такива, които прославят Сатана. Не може да прославят Сатана и ние, нали? Разберете го, защото не е сключен мирният договор, когато в къщата ти умишлено. Ели портретите на Ленин, Сталин, Наполеон и други убийци. Дали? Тия в Пещера, кой беше това? Нерон. Нерон е пърлял християните на ловете. Да гледа, дали? И той е Нерон, ние ще го държиме в дома. Вън и свърлите ги. Добре, по-рота. Само още едно. За някаква сестра Руми, спомена. Сестра Руми, нейната майка за семейството и нейната майка е претърпяла 5 черепни операции. Миричката, Бог да я поживи. Виждам в далечина, брат Петра, едно огромно дърво. Много с хубава корона така. Не виждам какъв вид е, но силуета. Тъмно дърво. Може би тя е от някакъв голям род. Но това, какъвто и да е той род, Господ не гледа на това. Аз съм от един къв си род. А Панчо бързо, да не губиме време, че си стъпни. За Денчо. Първо виждам, че е хванал един меч и се дуелира с един човек, който е облечен изцяло в черно, с черна маска на главата и той размахва меча и Денчо размахва меча. И второто видение... Война е с... Той е демон.
Един вертолет се дигна. Такъв вертолет пътуват американските президенти. Обикновено на кратки разстояния, зелен вертолет. Пътнически. Вертолета, добре, молитвите отиват при Бога. Така, за всички, които имат родственици, поне се моли за много хора в чужбина, всички вие, които имате родственици в чужбина, молете се за тях. Просто и аз имам и се моля, и съм ги написал в едно тестерче, и по време на първата вълна имаше повече време и съм се молил с голяма благодат. Сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, по време на първата вълна и аз имах, получих жестока болка тук и това го свидетелствах във вторник. Мислих, че от щитовидната жлеза, ама все едно ми се е забучил шиш. Направих тример, всичко изчезна. По това време имах и абцес на зъба. Всичко изчезна. А три денонощия имах такива болки, че не можех въобще да мигна, да стоя. Както и да стоях, все едно тук кама беше забит. Просто поста има огромна сила за това. Семейството на брат Пантелей. Значи малък самолет от тия честните лети в облаците. От тия малките самолети, едномоторните. За брат Тодор. Виждам го като облечен, като служител на царя. Благородно. С такива дрехи и служи на царя. Опази София от, и България от различни природни бедствия, земетресения. И чувам, спомнете си Ниневия. Пост и молитва. За дрехите виждам една жена, облечена в дълга бяла дреха и подозирам, че това е Дева Мария. Война срещу коронавируса. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях и в Неговите рани ние сме изцелени. Ако живеем, духовен живот. Да. Ако не живеем, духовен живот няма да стане. Има условия. Просто за тези, които са болни от коронавирус и имат възможност и са в съзнание, нормално не са на командно дишане или на нещо, и особено ако са на леглата си, да мислят и да прехвърлят живота си, да видят какво са сгрешили, да се изповядат и ще бъдат изцелени. Има някои, които даже не знаят, че са болни. Ако са добро здраве, но все пак, нали, има диагноза коронавирус, молете се. Ще ви кажа, че докторите казаха, че само 8% от хората болни от коронавирус се лекуват с антибиотици. Другото, не пийте лекарства самоволно. Е така. Особено антибиотици. Особено, да. Не. И освен това, аз ви казвам, защото чух. Има силни противопоказания срещу преливането на антитела. Антителата се образуват в тялото на конкретния човек. Те не са за друг човек. Това е лъжлива терапия. Това е терапия като химиотерапия. Молитва, пост и изповед е единственото лекарство. Тялата та... А не ви казвам да не пиете лекарства. Не. Обаче факт, ето, споменах ви преди малко, какво ми се случи. И преди хиляди пъти ми се е случило да не съм разположен по някакъв повод. Молитва и пот. Ако можете да не ядете някои храни, които виждате, че ви влияят зле, не ги ящите. Не ви казвам какво да ядете. Но ако някои храни ви влияят зле, изобщо ги изхвърлете. Не ги ящите. Това е. Свободни сте да яжте каквото ви е вкусно. И яжте по-мъничко и има достатъчно много енергия в една шепа храна, която може да ви държи
много дълго време. Ако можете, ящете от обяд до 12 часа, от 12 часа на обяд до 6 часа вечерта, през другото време оставайте тялото да мели и след това да почива. Не хвърляйте като в кофа за боклук. Това е истина. Това е. Няма друго спасение. Бог да ви благослови. Амин. Господи, молиме те и майки и дъщери, които имат проблеми сега в затворените помещения, нервите им са разплатени и ние те молиме, Господи, за Валентина, за Снежана, за Цветелина и за други сестри. Моля те, Господи, да промениш сърцата им, да ги успокоиш и да настане мир в домовете им. Ти променяш сърца и вътрешности. Ти променяш сърца и вътрешности и сигурно има и други семейства, където баща и син са в конфликт, дъщеря и майка в конфликт и се изпълнява Словото Божие, че децата ще възстанат срещу родителите и родителите ще предадат децата си на смърт. Да не бъде това в християнски домове. Моля те да настане мир в домовете на християни. Молиме те, Господи, помилвай отново и отново те молиме Герасим, който отново е в кома, изведи го от комата, върни го в живота, прости греховете на баща му и дай му смелост и дързост да очисти дома си от тия неща, които те оскърбяват. Господи, смили се над нас и помилвай ни. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.